Здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото, абонирайте се, защото е безплатно, знам ли, 7-8 си трябва да си платиш, тук е безплатно. А, и в другите телевизии също си плащате, не се правете, че и не си мислете, че гледате сатири без пари, не си плащате кабелно. Тук е безплатно, интернет не си плащате, значи в момента ни гледате на някоя бензиностанция на Wi-Fi. Не сте платили една стотинка, абонирайте се. А, днес мой гост е... бих казал семейен приятел. Той е приятел на, на моето семейство, по майчина линия, от Бяла Слатина, така че ние не само сме познати, ние сме, бих казал, приятели, също така сме и комши от Бяла Слатина, също така и бабите ни са от Търнава, ние и двамата сме от село Търнава, така че един мой селски градски приятел, един човек много, много тачен от мен, защото той може... Как се казва, страха от разговора с него е той известен в цялата държава с това, че като си говорите с него, веднага мога да разбере лъжите ли го или не. Обаче аз ще ви кажа нещо по-страшно от това дори, защото никой не го казва от всички интервюта, които съм гледал негови. Той може да разбере дали лъжите или не, не докато говори с вас, само като ви погледне. Така че сега е още по-страшно, отколкото да си мислите, че отнема време разговора. Той ви поглежда, знае вече за какво става въпрос. Ако ви хване за ръката и ви хване е тук случайно, докато си говорите, честито вече е детектор на мъжата. Имам един такъв случай с него, ще ви го разкажа. Но при мен е човека, който е бил в екипите и неговия екип е работил по случаи като килърите, като наглите. Това са едни от най-ужасните случаи. Случая с момичето в, в Перник, в куфъра с книгите. Това са ужасяващи неща. Е просто не ми любопитно. Как изобщо имаш силите да го преживееш това нещо в последствие и как си се заровил толкова дълбоко в лайната, че да ти дадат тия ужасяващи случаи на тебе. Но има доста интересни истории заедно с него. Разчитам на това, че ми е приятел и на въпроса, който ми зададе преди да започнем, на какъв език ще говорим. Въпросът е такъв, защото ние двамата в нашия край, там от този край, от който сме, можем да говорим така, че да се разбереме само ние и всички други от този край, а другите да гледат и да нямат идея какво се случва. Така че на гости ми е човека с многото лица, човека, който хваща всички лица и човека, с който не е страшно само да си говорите, а дори да ви погледне. Така че, да чува силните ми аплодисменти и крясти за Тодор Тодоров! Вие сте много зле, бе, се прави така! Еее! Ти! Е, това е, с мембарите е така всеки път. Едно дълго обучаване и така. Тошко, благодаря ти първо, че ми е гост. И добре, че каза името, защото аз през цялото време мислиш, че идва и друг гост, не знаеш, това е за мен. Айде стига, сега говориш глупости. Е, първо, благодаря ти, че най-накрая си ми на гости. Освен, че сме си били на гости у Бяла Слатина и тук сме си на гости. За теб има джак, че знам, че ти го искаш. Аз обаче не го пия. Че ми е малко по... Искаш ще си пък домакин. Не бе, благодаря. Ама... Чапа толкова си, ние сме... Така ли ще го отвориш? Не молиш, чувствам като дома си. Чувствай се как ти кеф. Така, тоше. Първо само да те питам. Може ли Тони или Тошко? Как искаш? Как ти дойде? Знам, че в Бяла Слатина... Да. Ме наричат Тони. Повечето други хора ме знаят като Тошко или като господин Тодоров. Криминален психолог, архиватора. Ти що ми кажеш, че такава дума всъщност няма? Професия, yeah. Архиватор. Профайлър имаш. Профайлър, аз защо рха архиватор? Трябва ми на мен тук някой да ми архивира малко нещата. Повечето ми архивират в момента мак. Да, профайлър. Що кажеш? Дай нещо да го отвориме, дай вече се излагаме сега. Дай аз, като ти приказвам. Ето. Кажи ми, има ли такава професия? Ми, няма всъщност реално погледнато. Това е измислица на холивудските филми и те са го наложили, но даже преди много години, може би повече от 15, на сайта на ФБР официалния имаше с големи червени букви надпис, че професия профайлър няма. Там с тази работа, която по филмите е известна като профайлърство, се занимават хората от отдел поведенчески науки. Правят профил на човека. Точно така. И... По край фирмите вече стана профайлър. Много е нелепо, аз като го чуя, умирам от смех. По край фирми? По край фирмите. Аз чух по край фирмите. Е, добре да е, в крайна сметка, аз съм гледал интервюта, в които те представят като, като профайлъра. Например, даже и при нашия приятел Цанов, той каза, че си профайлър. Да не би да го каза, да мога разберат хората, защото гледат филм. Ами, повечето хора го казват, просто защото смятат, че така предизвика по-голямо внимание. Както и преди време, така в разговор с една журналистка, тя каза, трябва да покажем и детектора, защото детектора винаги го вдига. Рейтинга. Детектора вдига рейтинга.
Да, като кажа хората детектор на лъжата и веднага ни става интересно. И между другото, това до голяма степен е така, защото това през годините го открих. Като цяло хората не се интересуват от това, кой казва истината. Интересуват се от това, кой лъже. Да. Което е много специфично и интересно. Това е добре казано. И добре, не има интересно кой казва истината, а кой лъже. Сиреч, ако дойдеш и се окаже, че е вярно, някакво твое твърдение от сорта, например, от някой политик, аз не съм откраднал тия кинти, и дойде човек и каже, аз не съм ги откраднал, и детектора каже, да, това е така. Ми ето, това нещо го разпространим, няма да ли опитно. Те маса политици си играха с детектора на лъжата лятото. Всички го използваха, за да накара хората да ни вярват, че казват истината. Като се стигна обаче до това реално да минат наистина него, мина само един. И той е върчанин. Какво значи реално да минат и какво значи едното действие за пиар? Всички тези, които говореха, че са съгласни да минат на детектор на лъжата, за да докажат, че казват истината, така? Всички отказаха. Няма значение от коя партия са и какво. Мина само един, и то отврат са депутат, който човек мина и се оказа, че казва истината наистина. Никой обаче беше отразено гордо с по едно изречение в медиите, че този човек именно на полиграфия, че каза истината, и оттам наслед никакъв интерес. И добре, кой е този човек? Да беше... Георги Георгиев. Георги Георгиев? Да, човек казваш истината. Обаче, ако беше минал някой от тия, които лъжат, и стане ясно, че лъжа, ще да бъде уау. Да. Затова пореден случай, в който става ясно, че ги интересува кой лъжа, а не кой казва истината. В мой личен разговор с теб, като сме говорили относно за детектора, така, нали, приятелски деца. Пепелник, може ли? Пепелник, не знам, дули, ако се е погрижил. Къде останахте? Тук имаше пепелник. Сега ще ме съд. Нищо. В наш разговор, такъв дет се вика, на тротуара пред къщата, ти си ми казвал, че детектор на лъжата да го излъжат, ти не лъжеш него. Ти си ми казвал, ти трябва да излъжеш мене. Той да, чете детектора, дет води интервюто. Сиреч, всичките неща, дет си стискат дупката на газа и прат тъпоти, това за уравновесяване на сърдечния ритъм, за да мога уж детектора да не скача. Кой лъжеш с това действие? То е много парадоксално, но когато човек мине на полиграф, на детектор на лъжата и се опитва да лъже колкото се може повече за това, че не е направил нещо, то това всъщност засилва реактивността му повече и по-лесно се хваща. Реално погледнато, детектор на лъжата не може да бъде излъган. То е просто една машина, един апарат. Човека, който провежда изследването, той е човека, който евентуално може да бъде заблуден. Първо, ако не си направи точен анализ на предварителната информация, а ако не си избере правилния формат тест, ако не си формулира адекватните въпроси. Да. Защото ако, аз това често го давам и на студенти като пример, ако ти си убил жена си, като си е намушкал 17 пъти с нож в кухнята и си излязал, и тя обаче после е издъхнала, ти не си бил там, когато тя вече е издъхнала, ти си я убил, може да не те хвана, защото всъщност не ти дам възможност да рационализираш. Ти не си бил там, когато е издъхнал. Има и теоретична възможност някой да я доубие. Да. Ако аз обаче те питам дали ти е намушка 17 пъти с нож в кухнята, тогава вече това е точният въпрос. Това е точното действие и при това мърдане няма. Това трябва да си много, много стриктен във въпроса. Много точен. Много, много точен. Добре, за да получиш такава информация, за да добиеш такава информация, така че да зададеш правилно въпроса, за да не може това престъпника или аре да кажем човека, който интервюш, може да не е престъпник, да излезе, че па не е. Колко време правиш интервю преди това, за да знаеш този човек точно как трябва да му зададеш въпрос? Еми ти преди да направиш интервюто, се запознаваш с някакви предварителни материали. Интервюто може да ти е час, може да ти е два, зависи вече от спецификата на случая и на изследваното лице. Да. Зависи. Сега, ако преди да стигнеш до въпроса, до същинския въпрос, разговора, той се случва, човека е увързан, нали? Не. Е така си стим. И в един момент стигате до въпроса. Само дето няма уишки за пиене. Помисли си. Тогава свали кръвното. Сиреч, ти в момента на въпроса, за да го изчистим това нещо, пред детектора на лъжата не се пита ти ли беше, той казва не, да. А се води разговор по целият предварителен разговор е насочен към това ти да го активизираш по отношение на релевантните теми в изследването. Защото има и случаи, в които става въпрос за престъпление от преди 5, 10, 15, 20 години. Все пак това е много време. Човек може да позабрави, може да преработи някакви преживявания в някакви емоции. Така че пред тестовото интервю при работа с полиграф е като строенето на къща, то е основата. Ако не ти е читава основата, цялата конструкция след това ти е подложена на
проблем, така да се каже, няма да е надежда. Ми тогава какви са тия полиграфи, да ти изникват налево надесно? От всекъде има полиграф човек. Значи тук сигурно, да, в квартала има. Той е също и с психологията принцип, това е много тежък въпрос. Значи 30 години чакаме закон за регулация на професията. В момента Кюцу Кьорови се като прави каквото си иска. Реално, това имах предвид. Да. Ти мога да завършиш туризъм, да отидеш 3 дена на някакъв курс психологически, слагаш, взимаш сертификат формата А4, който реално погледнато няма никаква стойност, слагаш го на стената и почва да прави каквото си искаш и не носиш никаква отговорност. Същото и с полиграфа. Добре, де ми, аз ако изкарам такъв курс, те викаш ти с това... То полиграф, Саше, ще... Аз съм вашето човек. Това, което аз направя като полиграфско изследване, би ли имало някаква тежест в съда? При това положение? Не. Ами тогава за какво го правя? Защо идва някой при мене? Ма те, много голяма част от тия хората не работят толкова по криминални случаи или по някакви вътрешни разследвания. Те основно работят по така наречената интимна лоялност. Битало се мен, я кажи са, спали с комшиката. Това е? В повече случаи мъжете си водят жените или приятелките, или още по-интересно любовниците, за да ги изследват в полиграф, дали спът само с тях. Добре, да чакай се. Понеже при мен е нерядко са идвали такива хора. Едно от нещата, които правя, за да ги откажа, като казвам, че задължително ще направим тест на нея, но искам да направим и на него. Да. Защото е честно и коректно. Да. И тогава гледаш на шоу. Ма как, що? Аз не, аз не... Никой се не съмнява в мене. Не, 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 не. Той, аз си ги прати неща, ама тя жена. Викам, чакай бе, че отка. Да, бе, верно ли така? Ема майката ми, ти, що ми искаш от нея, ти трябва да му оди дадеш същото. Да, и да, така, да. И така ги отказвам всъщност. Когато са по-читави хора, защото има и хора, които са в някаква моментна криза, успявам да ги изпратя на терапия. По-добре. Защото в този случай полиграфското изследване не е това, което ще помогне. А и от опит го знам, аз мога да ти разкажа една история. Преди години един дядо от едни смоленски махали се свърза с нас, иска да си изследва бабата. За това дали му е вярно. Пристигат с рейса. Представях си нещо по-щика. Като те абсолютно типични, те мухамедани, тя си е забулена, с шалвари, с всичко, идва на здраве. От 40 години са семейни. И той е патологичен ревнивец. 20 години я тормози страшно, за да му признае, че му е изневерила. И тя накрая, като истинска така жертва, се връзва на това, защото той казва, признай ми, то оставам на мира. И тя му казва, ми спах с параджета в училище, защото тя била читачка в училище. Да. След което следващите 20 години тормоза става още по-голям, естествено. Ама... На него това не му достатъчно. И той води при нас на изследване. Мен беше много интересно, тъй като те са специфични хора, субкултура специфична, да. И се съгласяваме да го направим. Една колежка прави теста, за да не реши дялото, че ако колега го направи, нещо се разбрали с бабата. Оказва се, че тази жена го излъгала за това преди 20 години, само и само за ния тормози. И тя 40 години не е стъпила на криво, така се каже, в страни. 40 години. Хвала на такива жени, че вече почти ги няма. И излизам щастлив, обнадежден, защото викаме и още явно се срещат такива булки. И му казвам резултата, при което това става, разгневява се и казва, този детектор е счупен, той не е верен. И аз ще търся друг. И ние тогава си давахме сметка, че ако влеземе в обувките на тези хора, това означава, да. Те търсят да по някакъв начин да удостоверят и да потвърдят своята параноя и своите комплекси, ако щеш, своите, освен това, желания, защото това, че хората, които ревнуват, обичат, е пълна глупост. Обикновено ревнуват тия, които или го правят, или с поне имат желания. Другия въпрос е дали са имали възможност да го осъществят. Защото човек винаги вижда в другите това, което самият той е склонен да направи. Както кръците на коли, ги е страх не от полицията, от кръците на коли, примерно, защото... Да. Най-лесно било да крадеш открадната кола. Никой не се оплаква после. Да. И така, че тогава си давахме сметка, че тази работа не е за нас. Това е... Те хора са за терапия, не са за полиграф. Много е странно. Много е странно как искат те да тестват жените си, а пък като им кажеш, айде и ти, за да е правилно, и дигат...
дигат гълъбите. Като тия с дигат, политиците, да. Не знам защо си отказал, но предполагам, че ти си казал, добре, ама... Ама аз съм си посветил, така да се каже, живота на тази работа и когато почна да я дъвчат като дъвка, аз реагирам веднага. Да. Сега появява ми се, примерно, Тошко Йорданов, че често го бъркат за съжаление с мене. Заради височината. Или този Балабанов и почват да ми обясняват за детектор на лъжата. Елате ви, пичове, лесно е, обаждате се и действаме. Или там този Радостин, какъв беше, беше министър на, да, на спорт. Елате, толкова е лесно. Елате, да. Минете, докажете го. И почват условията. Ще мина, ако мина еди кой си. Абе, ела, ти отговаря за себе си, не отговаря за другите, бе. Да, да, винаги, ако еди кой си, ако еди какво си. Добре, да знаеш какво? Идвали ли са с въпроси, които искат да им зададеш? Кои политици ли? Хора, които казват. Яма пита и тук за... Много често. Ама само, че тогава им с първото, което се прави, да им се обясни, че те не могат да зададат те въпросите. Те могат да ни кажат какви са темите, които искат да бъдат проверени. Въпросите ги формулираме ние. Много е важен как ще бъде зададен въпрос. Ти го каза и в началото. Да. Така че... С полиграфа чувства, намерения, емоции не могат да се изследват. Не могат да ти зададат въпрос от сорта дали обичаш еди кой си, дали си имал намерение да пребиеш еди кой си. Могат да се изследват само конкретни постъпки, дали са направени. Трябва много конкретика. Значи не мога да слоим Митю пищол и да го кажем сега кай 20 санта ли ти е патката. Нали така? Ами не е необходим полиграф, защото той постоянно... Защото в крайна краища да си извади патката и да се премери. И аз Америката е толкова отворен. Представяш си, бич пишел му толкова голяма патката, че му я мерят с полиграф. А не му я мерят с... Между другото, такова. Може да отиде в Япония, защото в Япония за сексуалните престъпници имат специален датчик. Той не е сексуален престъпник. Който, ако го слушаш е такъв. Да, да. Нали, и в Япония имат специален датчик, който се поставя на пениса. Отброява ли? Ами, когато изследват някой за това дали не е педофил, му подават съответни визуални стимули на картинки на голи бебета, голи дечица и така средна възраст, в смисъл тинейджери. И вече, когато отчете датчика, че пениса почне да се пълни с кръв, това... И значи, че има някаква симпатия към това? Ами, ако на възраст, която е подсъдна, не знам какво му се случва в японските арести, ама не е приятно. Ти представи си там, верно, какво става за тази работа? Аз знам, че тебе това ти е най-гадната, най-омразната тема. Коя? Тия хора, педофилите, тебе не, са... Не, тя ми е омразна от гледна точка на преживяванията заради жертвите, иначе всъщност аз те ги работя с най-много. Да, искам да кажа, че тебе са ти страст, да ги ловиш, да ги, да ги тези хващате. Тези хора трябва да бъдат хващани и прибирани, защото в България нямаме закон и за това. Ако знаеш... Това е абсурдно. Всъщност, колко педофили, като няма регулация на това нещо, работят дейности, свързани с деца, ще се фанеш за главата. В смисъл, вие знаете, че те са педофили и знаете какво работят, така ли? Еми да, те са хванати, осъдени, излежали си присъдата, излезли са на свобода и работят. Било като учители, било като възпитатели, било като детски парти центрове, чакай, детски диджеи и така нататък. Как детски парти център си бил, ти си лежал за педофил, нали така, осъден за педофил? Аз не, ти, ама... Не бе, имам предвид. Да. Опасен си, значи. Като си бил в затвора, ето понеже викаш, че дават диплом за това. Като си бил в затвора на завършването, не дават ли диплом? Да пише, този е лежал зад това. Като не, отидеш на работа... Като му изтекат 5 години, може се реабилитира и се едно не е осъждан. И добре, аз ако ми дойде тук на работа, това как да знам? Няма как да знаеш. И след това няма закон. Ма ти нямаш деца тук, така че... Абе, представиш, че имам детски парти център. И ми идват 3 педофила. Откъде да знам аз, че те са педофили? Откъде да знам аз, че те са осъдени за педофилство? Няма откъде, знаеш. Ако са се, особено ако са реабилитирали, те дори да ти извадат свидетелство за имущ, ще ти пише, че не е осъждан. Това не е възможно. Това е ужасно. Има и много случаи, в които е ясно, че ги правят тия неща, просто накрая като доказателства не са събрали достатъчно и не са осъдени и това не им пречи да работят пак като такива. Те като цяло такива хора винаги се насочат към такава дейност. А знаеш как е в щатите? Как бе, не мога да няма статистика за това? Щатите, регулацията горе-долу в най-груби линия е следната. Ако си осъден за педофилия, ти по закон след това нямаш право да работиш нищо свързано с деца. Ако в зависимост от тежестта на престъплението, логично, можеш да, не, да ти ограничат примерно на 200 метра не доближаваш училище, детска площадка или каквото и да, да било. Да, да. Освен това, ако си купуваш примерно жилище в квартал Иван Вазов, да, можеш да
чукнеш и да видиш дали в квартала, особено ако имаш ти деца, mm-hmm. има регистрирани педофили, които живеят там. Това, супер. И да прецениш, дали ще взимаш там жилище или не. Ама тук не е така. Чакай, да няма някой интерес от това. Защо да го няма? Какво толкова изисква това? Ми, интерес сигурно има някакви хора, които имат, защото да ти кажа, доста често има педофили, които са хора с положение. Но има хора от шоу-бизнеса, такива, има всеки хора. Стига, бе! Искаш да кажеш, че знаеш такива хора? От известните от шоу-бизнеса? Да. Аре! Не смея да питам. Това, че пак казвам. Защото сега, това, искам... че го знам, не означава, че е доказано, че е такъв. Поради тази причина не може да си ползва да казвам имена. Именно, да. Не, аз и за имена няма да те питам нито за престъпленията, които искам да говорим, как са направени, защото не искам да създаваме сега тук един онлайн наръчник на младия престъпник, нали, който да го гледа. Това е као, Тошко даде страшна идея. Нали, но можем да говорим за някакви неща. Така, отгоре-отгоре за това. Но нали, това си ние думата, си даваме си дума, че няма правим наръчник на престъпника са. Но това, което кажеш за педофилите, ми е малко абсурдно. Защото... То не е абсурдно, да... то е страшно. И това е тъжната истина, за съжаление. Да, защото да кажем, че аз дори такова, което кажеш, статистика къде живее този осъден за едни какво си, аз бих искал да има дори за колите, за джамбазите. Да знам в този квартал тук дали има петима осъдени за коли. Нали, да знам за колата си елементарно нещо, не говоря за човешко създание. За колата си е хубаво да знам. Нали, дали да си търся там апартамент или място къде да си паркирам най-малкото. А пък за педофили това пък още повече. Това нещо, според мен, това не моля го, това, трябва да се прокара това нещо. Ами аз поради тази причина тогава реших да се ангажирам политически за първ път през живота си. Като това са ми каузите. Педофилите, закона за психологията и закона за полиграфа. И малко ли? Ми, на мен ми е важно, защото съм го видял с очите си. Какво означава? Знаеш какво е 10 годишно момченце да стиска за ръката, да плаче и ти кажа, че аз педрас ли съм? Как така, бе? Как ми, така, защото мисъл... ако да речем, какво е станал значи? Жертва на педофил, който му е плеснал два шамара, завлякал го е в храстите, това по някакъв начин, от гледна точка на това, че детето е поставено в ситуация, в която не мога да направи нищо и е принудено, е, знам, че звучи цинично, но една идея по-лесно за преодоляване после като травма. Да, обаче да. Има и такива, които ги обработват месеци наред и ги манипулират, за да изгледа, че накрая детето го е поискало само. И то стои и ти казвам, защо? Аз го поисках и той го направи заради мен. Това е страшни манипулатори. И ти на едно 10 годишно дете, как да му обясниш, че е жертва на манипулация? А добре да е родителът, как да предпази такова нещо? Как трябва да действа? Ма то до голяма степен, повечето в такия случаи проблема идва точно с липсата на комуникация между тези родители. Защото за да се случи една такава ситуация, това означава това дете да не може да седне и да разкаже вкъщи какво се случва, с кой се е запознало и така нататък. Mm-hmm. Аз, примерно, моя син, едно време като беше малък, едно от нещата, на които първо научих е да ми сигнализира всеки път, когато на детската площадка се появи чичко, да черпи сладоледи и раздава бомбони. Да, не, че няма чичковци, които наистина са добронамерени такива. Да. Ама да мога да го преценя все пак. Случва ли се да отидеш при такъв човек? Писал, да. Малкият да каже, той малкият. Да, добре да. Да каже, тата наш какво става и ти чакай. Да, бе, имаме сме два случая, в които нали, някой там някакви неща дава. Като го видя, обикновено и в два случая не е става въпрос за такива човеци, става въпрос за възрастни хора, самотни, които в някакъв момент седат там и се кефат на децата и толкова. Е, да, радват се на дечицата, да, нормално. Ама... Това от разговор ли го разбираш или само от... Е, така, заглеждаш, да каеме, и виж, кажеш, човека е кадър, не е... А, влизам в комуникация. Влизаш в комуникация, да. Какви въпроси задаваш на такава ситуация? Вънка, на пясъчника? Ми, интересувам се от много неща. Кво, откъде, какво, що, какво прави деца, семейство, внуци, всикви такива работи. Да. Аз ти казвам, брат, това опасен. На здравето още. Те, причемената страх, сега не те пита нещо. Не, време. Пита има дали си обичам децата. Или дали обичам деца. Да, обичам деца. Нашия хумор с колегите ми в нашия екип е доста често много груб и циничен. Това е един от начините, с които вентилираме напрежението и гадорията, с което се сблъскаме. Това е един от въпросите, които ще я ти задам. По принцип, не само в вашето направление. И при полицията, и при хората, които... Да. Хумора е малко отвъд моите граници.
Забавно ми е, но една-две шега. Една-две шеги. Не бих преживял това нещо. И тъкмо ще я питам, защо така... Имам още една, която да кажа, така ли? Имаш много. Имаш много. Мога правиш колкото си искаш. Мога правиш колкото си искаш, но исках да си довърша това, което ти казах, че ние имаме подобен случай в 100 годен нашето обкръжение. В Бяла Слатина имаше такъв случай, за който Цанов говореше, ти беше на гости, мисля, че за това нещо. Аз там по този случай дори станах и свидетел, защото има дело за това нещо. Само да разкажа. За да... Хората, които не знаят, нали, да са 100 года е някаква информация. Имаше такъв случай, в който един педофил, осъден или не, ти ще ми кажеш, ще ми потвърдиш, впоследствие имаше, а може и още да има, в София парти център. Детски парти център. Той човек, доколкото знаем, от Бяла Слатина, аз и ти сме от Бяла Слатина, и един път те попитах там в това, какво става, бе? На улицата пред къщата. Дали знаеш кое е то? Ти ми каза, аз съм свидетел. Не, аз го познавам много добре. Само дразни, само да го спра. Добре. Не, шегувам се. Това е шега. Аз го познавам много добре, защото преди той да... Не паднах. Добре. Не можах. Бях близо, но не можах. Може би трябваше да изчакаш нещо по-така да кажи тогава вече. Да седна. кажи ми за този случай. Защото аз го познавам, този човек от дете, така се каже. И едно време, не знам, ти може и да не помниш, ама се занимавах с домашни любимци. Рибки, хамстери, кучета и така нататък. И той много често идваше тогава, защото проявяваше интерес към много специфични животни, като американски хлебарки, като индийски пръчици и всеки други такива. Този да. Конкретно, то човек. Да, и когато стана така наречен педофилски скандал, аз бех много втрещен, първо, че става проза Бяла Слатина, второ, че евентуално потърпевши бяха деца на мои приятели и съученици, и беше доста тегаво. Доколкото знам. Още повече, че веднага се беше организирало местно опълчение пред дома му, този човек всъщност щеше да бъде пребит много жестоко до смърт. Да. И така, и аз тогава работих с него, той си призна всичко. Как го довеждаш до там да си признае педофил? Каже, да, съм. Ми създаваме доверителни отношения. Гледах ти един разговор с нова телевизия, с този убиеца на жени, дето искаше да убие майка си, съжаляваше, че не е убил майка си и баща си. Как? Ще го цитирам дословно, може ли? Да. Майка, съжалявам, че майка ми е бахана и убих. Точно така. Той е брутален. Гледах разговора във Врачанския затвор, май мисля, че беше тога. И това е изкуство, да го правиш. Всъщност, то е роля. Брутално е, човек. Брутално е. Как печелиш доверието, който не го е гледал да го гледа, това е в ничия земя. Как печелиш доверието му, как спазваш границата, как я прекрачваш и се връщаш пак в позицията си, но в същото време си... Абе... Сериозно е това. И не знам как издържаш. Това беше много часове. Те излучиха примерно 40 минути от разговора с събрано. Но това колко време е протекал този разговор с него? Колко пъти се е бил? Ми близо 30 часа общо. Как се казваше? Михаил Лещарски. Михаил Лещарски. Да. 30 часа. Е, не на един път. Е, добре де. Макар че, нали, имам и по-голям рекорд, така да се каже, но това беше на някой път, защото в затвора не мога да стоиш денонощно все пак. Да. Имаш лимит от време, от до. Ама сега то със всеки човек, така да се каже, може да е различно, защото всичко го преценяваш прямо човека от среща и то трябва да направиш много бързо. Аз затова им обяснявам и на моите колеги, като взимаме да ги учим, както и на студентите, за да бъдеш... Първото важно условие да си добър в криминалната психология е да бъдеш добър психодиагностик, да можеш много бързо, много точно да си изградиш точна представа за човека от среща, знаеш по какъв начин да подходиш, как да се държиш. Не винаги е толкова важно какво говориш, колкото това как се държиш. За да можеш да му първо да имаш възможността да създадеш доверителни отношения и второ да не излизаш от експертната си позиция. Ето това имах предвид. В влизане и излизане. Влизане и излизане. Има моменти, в които ти кажеш, тия са приятели, бе. Тия са приятели. И следващия момент... от неговите думи
виждаш как той осъзнава, че говори с, с психолог. И започва... Той не просто осъзнава, той знае, той говори с психолог, който по принцип мрази и не може да гледа. Добре, бе, как се навиват да говорят с тебе? Те знаят, че трябва да дойдат при тебе да докажат, че да ти да докажеш, че те са виновни. Ми, повечето искат да ме използват, за да докажат, че са невинни. Ем, те са леко тъпи. Да, са, много те са умни. Всъщност, ама всичко е въпрос на игра. Това е някакъв страшен шах през цялото време. О, да. Смисъл, так, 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 так. Ти му даваш да ти вземе тази пешката. Да. Как излизаш? Как излизаш от тия срещи? Как излизаш от това нещо? Ти ами след, примерно, след случаите с Лещарски, вече време се прибирах, гледах като идиот в една, пусках си час даже. Да. Ма хубав час, не е от Тоня Шантавия. Пие си узото и, и само така леко гледаш една точка и се полюшваш. Понякога са такива случаи, тъй като концентрацията и адреналина са много високи, после по един-два дена абсолютно не, не желая да комуникирам с хора. Виж, не мога. Да, ти си като сгазан. Ти, това е... Значи, когато, примерно, имах един случай там, горе-долу си, тогава поставих рекорд от 35 часа работа с един човек. След това поне два дена бях така. И ни прием, ни предам. За какво бил този случай? Беше убил жена си и тъщата си и им беше скрил телата и те се водеха 5 години безследно изчезнали. 5 години? След 5 години ти си разговарял с него за този случай, така ли? Да го разбирам. Да. Как сте стигнали пак до него? Как? Що не са го хванали първи път? Тогава, би трябвало да бъде запознан. В този случай, сега, важно да се отбележи, не винаги, в повечето случаи не си сам. А. В повечето случаи си екип, било от, с полиция, с, с да, някакви други разследващи органи или с колега. И това е важно много, защото когато си сам, мога да се объркаш, мога да изпуснеш нещо. Като има и втори човек, който да не участва активно в процеса, той може да забележи повече неща и след това в кратките моменти така за пуш-пауза да ти обърне внимание ти да го имаш предвид. Това е задължително. Да. Или поне препоръчително. Найде нещо, от не винаги може да се направи. Но в този случай ставаше въпрос в Добричко, понеже там имаше много случаи на беседно изчезнали от края на минали и началото на този век. Тогава сформирахме един екип с един много надъхан местен началник тогава на криминална. Костадин Харитов се казва, който беше много надъхан да мога да изкараме повече случаи. Ние в рамките на година и половина 9 от тия случаи ги изкарахме. В смисъл, на кости ги изкарахме хората, нали? Но поне приключени случаи. Да може да си ги погребат техните, защото иначе се водят беседно изчезнали. И тогава сядахме всеки един случай по-отделно. Вадиме материали и всичко, което има преди това през годините, ако работено нещо е свършено, и правим анализ. И от анализа вече се преценяваме към кой да се насочим и къде да копаем. Въпросният човек беше дошъл, очаквава, че може да мина на детектор на лъжата и се беше насмукал с някакви успокоителни. Страшно. Направо така беше първоначално леко неадекватен и в този момент просто му даваш да пие повече вода, кафенца. И чакаш да мине действието и почваш. И така 35 часа. И направи самопризнание? Да, така намерихме тялото на жена му и тялото на неговата тъща, защото той беше убил тъщата, за да не търси жената, защото той живее в Южна България. А тъщата му е в едно село до Каварна и де-факто, като убил жена си, я фърля в кладенеца. Между другото, понеже имал такава плантация за домати, за дини и така, шегувахме тогава, че ето защо доматите и дините от това място на пазара Красно село са толкова червени, защото той с този кладенец ги поливаше, където вътре беха костите на жена. И после задигал, хваща рейса, отива до Каварна, там до селото, удушава си тъщата, скрива я в един диван и се прибира. И за хората в селото на тъщата тя отишла долу при дъщеря си в Южна България, за тия в Южна България тя отишла при майка си. И 5 години я няма. Ги няма и двете. Точно това щях да питам. Кой пуска сигнала, че тия хора ги няма при положение, че той е живи? Е, в повечето случаи са някакви близки, обаждат се и казват, бе, то не съм го виждал отдавна, е такива неща. Е, няма ли я питат първо мъжа и? Ало, Петране, къде е она, бе?
И той така, тя замина преди 2 години при майка си. Аз си мислех, че тези хора се обаждат. Минава някакво време. В повечето си случаи, за тия случаи, за които говоря, за съжаление, те не са разкрити изначално, поради немърливост и тъпота на някой от хората, ангажирани в разследването. Аз затова не случайно съм казал, че на поне на, по това време на МВР проблема никой не му бил корупция толкова, колкото мързела и тъпотата. Самите те. Самия, как се казва? Хората. Мине, защото като имаш случай, фащаш и бачкаш. А не да седиш на бюро и да си кажеш, бе, може да така, може и да иначе. Ама хубаво, ма провери кое от двете. Или трите. А не, защото си... Или удобното. А, това е циганска работа. Що ми е циганска работа, няма какво толкова се прави. А, не са докарва до край. Да. Има ли... А всъщност, има ли такива... как се казва? То не е проучване, има така статистика. При циганите да има повече такива работи. Ами има определени видове престъпления, които си характерни. Като да, да речем, като да речем, нали, когато имаме ограбени, изнасилени и убити баби, това много рядко може да го направи зрял човек. Обикновено го правят млади лешпери, такива под 25, даже под 20 годишна възраст. Най-малко случаи, това са много примитивни хора. В някои от тия случаи, знам, че ще ти стане сигурно малко гнусно, но се оказва, че на тех сексуални живот е започнал с животни преди това. Че, еми, да. С животни? Еми, в България има доста животно, еби, особено при по-малките населени места и по-откъснатите такива. Поповско, което там приказката беше... Това е единственото място, на което кравите нямат влажен поглед. И бик не е имало. Селото, викаш, а не, те не имат влажен бик поглед. Бик има, но той върши работа им път в годината. Пастирчето върши работа почти през ден, ако не всеки това ден. Това си неговите крави, бе. Да. Си ги гледа как си иска. Човека си намерил начин. Знаеш, кое ме е било най-втрещаващо? Кое? Като някой такъв ми обясни как е правил такъв жесток секс с кравата, че тя направо все едно почти стигнала до оргазъм. При положение, че аз като малък вкъщи, в нашия край, знаеш, земеделски, фермерски, гледали сме така, животни, да. Аз знам, когато идва ветеринарния техник или доктор, за да осемени кравата, как да, си пъха цялата ръка. Големата ръкавица, така, тука. Именно, а по той е с това, нали, си мисля, че я довежда до оргазъм. Но сега това е. А тя завалията нещо, преживя там, запала камък. Леле, майко, това... има ли вариант да отиде до Евросъюза и да кажа, че са пол? Нещо време с тия полове. Малкават, ние сме животнолюби. Ами аз в това отношение да не съм голям фен на Евросъюза, защото даже доколкото разбирам така и... Защото си спомням това за педофилите, че... бяха написали писмото, че те всъщност просто обичат малки момчета. Да, от Западна Европа сега това беше друго. Но от Западна Европа има някакво течение, което се опитва педофилите да ги представи като болни хора, които трябва да се лекуват, а не като наказуемо деяние. И с какво ще го лекуваш? С педофиломицин? С какво ще лекуваш такова? Не съм сигурен, че това, което ми идва да отговоря за пред хората. Еми, що е? Ние си го коментираме. За мен това е абсурдно. Аз съм съгласен, че е някакво психично разстройство, защото е извън нормалното поведение. Не, бе, то не е психично поведение. Разстройство. Те не са луди хора. Всъщност. Еми да, като кажеш психично разстройство, и говориш за човек, който има някаква болест. Аз така си го представям, а не като и това го психичното разстройство има такива, които де-факто те правят негоден за осъждане, защото ти не си даваш сметка за това, което правиш. Всички тия, които, когато правят нещо, после се полагат много усилия да не бъде разкрито, за да не поемат наказания, те не са луди хора. Да, що му съзнава закона. Така че... Гледал ли си тия малките, дето гонат педофилите, Ален и другите? Гледал съм ги, даже запознах се точно при твой колега Цанов с този Ален, да. Там има... Аз хем одобрявам, хем не, заради поведението е много на ръба и не знам кога ще се... кога ще се озоват от страната на престъпниците? В много отношения има... са озовали вече. И аз му казах на самия Ален това. Да, най-вероятно има друг подход. Той в момента може да не си дава сметка, може да си дава. Не го познавам толкова добре, но той се превръща в чудовище. Защото, като иска да върши работа, полезна, обществено полезна в тая насока да я върши. Но това, да унижаваш по този начин, да нанасяш такива... защото те там, доколкото разбираме, свързано с много бой, с много унижение и други такива. Все пак ти си човек...
тъй като от това да би ги наритал, до това да ги нариташ, е много голям. Аха, така е. Както се казва, аз бих обрал банка, за да нямам финансови притеснения. Ама няма да обера. И аз бих излезъл на вечеря с Моника Белучи, ама няма да излезе. Ми не знам, там действието е... Както е казал Николай Хайтов, едно да искаш, друго да можеш, съвсем трето друго е да го направиш. Да. Така че, за начина по който се случват тези неща, аз не съм съгласен. Ти как разбираш, че ги бият? Те се оплакват ли после? Защото не, няма да, публично. Да, имаше такива клипове, то се вижда. Не съм го видял. Да, да. И не съм видял, иначе... Пресиране съм видял, нали? Тук седни, сега ще прочетем това. Не бе хубаво, пресирането, окей. Въпросът е, че се случват, или поне се случва, или сега не знам в момента как е, не се интересувам живо това нещо. Да. Защото те тогава ме питаха, Ален, става ли за криминален психолог в криминалната психология? В един момент разполагаш с много сила и много власт. И ако загубиш човешкото в себе си, да, се превръщаш в това, срещу което се бориш. Както има една мисъл на Ниче, и тя е там на една от заглавните страници, мисля, че на Овец на мозъци, книгата на Джон Дъглас, толкова дълго се взирах в бездната, че накрая бездната започна да се взира в мен. И това е много важно. Аз съм през годините в екипа ни сме падали на хора, които са интелигентни, които са много амбициозни, и в един момент почвам, докато ги учим, и виждам, че всъщност те започват да издевателстват над изследваните си лица. Издевателството имам предвид не физически. Имам предвид, че това усещане за власт, което се здобива, защото ти в момента се намесваш съдбата на човека много пряко. И това ги опиянява. Точно така. Това властта... И това не е окей. В никакъв случай. То гоните ли го такъв човек? Да. Но той, ако си изкара лиценз по Zoom от руски сайт и други ден си направи той детектор на лъжата, Миша, той може си издевателства пак без вас. В някакъв момент ще има черен сблъсък с мен. Между другото, като кажеш черен сблъсък с теб, знам една история наскоро за едни цигани, дед бият един велосипедист. Знам, че си бил намесил. Ще разкажеш тази история? Ще разкажа. Тя стана на един светофар, където аз минавам си оттам нещо и чувам някакви кански крясъци. Ма викове сериозни. И отивам, поглеждам и гледам три цигани, набият едно момче, българче. Няма значение в случай дали те са цигани или то. И ако го налагат. И сигурно по тротуарите наоколо поне 15-20 човека гледат някой, даже бех извадили телефони. Не, естествено, TikTok, какво говориш, бати панаира. Да. И аз, понеже така, доста съм чувствителен към насилието. Да. Направо ми се свия корема на топка. И се намесих в ситуацията, за да ги структурирам. Да, всеки тук е ред, да намерим някакъв ред. Какво направи? Оказва се, че те са спрели на пешеходната пътека. Да. С камиончето си. А той, като понеже кара колело, и те препречват пътеката, минал и ги им теглил една псовня. И те решили да го накажат. Защото те са спрели. Откъде накъде, откъде накъде той ще ги псува. И аз викам, пичо, вие сте в нарушение, сега извиняйте. И аз бих ви напсувал. Откъде накъде спирате на пешеходната пътека. Да. И те такива хъката, мъката, чичо. Това ще я кажа. Ти, защото ти си 2 метра и си 120 кила. И 30. 130 кила. На тебе хъка мъка. Ама на вам чест колелото нема хъмън. Нали? Иначе ти, ако беше напсувал, ще кажа, тъй, добре, ай, сега няма нищо. Можеш и да ми благодарят. Да. Ще кажа, това беше хубава псувня. Браво, да. Мерси. Нали? Но са усетили, че са повече и са по-силни от момчето с колело. Точно така. И усетиха, че на мен не ми дреме, че са повече. А, така. И какво стана? Ми извиниха се. Ма първо го беха нашамарили, нали? Доста явно го беха шамарили, защото той много пискаше. Е, стига, да, другите хора, какво правят там, бе, човек? Гледаха. Ние тук в България сме страшни серджи. Еми да, но толкова стане белята и това момче иде в болница и реши да съди някой от тия, то, който се намеси, утре ходи свидетел. Аз нямам проблем с това. Ти нямаш проблем.
А уния са, а, къде аз работя тук в една фирма сега? Нямам време аз да ходя свидетелство. Нали, дам ти един пример. Това е голям дам. Проблем по принцип в нашето общество и тоталната липса на ценности и непримиримост към това нещо, щом не го касае него, но другия може да се случва. Това е проблем огромен. И той е ценностен. И в тази ситуация така, моята белослатинска същност ми диктуваше да се държа по друг начин, но толкова много камери. Това ще я кажа. Ти сега представяш си, криминалния психолог Тодор Тодоров бие на светофар на столичен булевард трима души от ромски происход. Да, защото то ще бъде описано. Ще ме, така, да, ще ме изкарат и някакъв расист и какво ли не. Вързани ръце си, да. Как толкова бързо се ориентираш в тази ситуация, бе, човек? И това ми е професионална деформация. Тук. Абе, знам, че са те гърмели в кръка. Да. Верно? Да. На 10 декември 2012 година. Само това знам. Само това знам. Че си прострелям в кръка. Как? Да. Как? Ами... И защо си запомнил датата? Очевидно има нещо. Защото ми беше първият работен ден извън системата на МВР. Сиреч в фирмата сега, коя. Да. Направо си тази фирма, това ти е първият работен ден и те да прострелват. Да. За да не е дебнал никой. Това ми беше първата мисъл и на мен. Та ще стана точно 12 часа на обяд. Аз си седа на бюрото и изчислявам полиграми от изследвания и в момент чувам гръм и усещам, че нещо... Гръм! Бум. Реших, че е паднала от него, защото отпред в фойето на този център бизнес, който беше тогава, имаше такива машини за вафли, за сандвичи, ага, за кафе. Реших, че някой е съборил някоя машина. И нещо му удари в крака и аз преди момент поглеждам и виждам една дупка на панталона ми, дигам и в този момент почва тук, там до бара, почти да фърля на тласци кръв. И аз тогава разбрах, че някой ме стреля. Сега, аз така го разказвам, той излиза, че кой знае колко време. Всъщност това става за някакво много, да, так. Много бързо време. Много е интересно какво направих тогава. Аз всъщност. Първата ми мисъл беше, че ми, тъй като тогава четяха присъдите на килърите на първа инстанция в Шуменски окръжен съд, и аз първата ми мисъл беше, че ми изпращат поздрав. Така ли му се вика? Да. И единствената ми мисъл беше, ще умъра, обаче ще взема някой с мене. И започвам да стърса моя пистолет. Обаче това като първи работен ден извън МВР, сещам, че всъщност съм решил, че вече няма да хода въоръжен. Викаш, вече съм извън системата, не ми трябва. Почвам да се псувам на ум и почвам да търся нещо остро. Каквото ще да. Въпросът е, че няма да умра просто е така, искам да умра в бой. Стига, бе, човек. И в този момент на вратата се показва един чичак с пистолет в ръка. А, его е. И вика, какво става? Аха. Който може би е божа работа, че мой пистолет не беше около мене. Защото аз щех да го застрелям като куче. Нямаше да изпразна целият пълнител, защото не знам дали няма втори. Точно или така. Трети, да. И съответно ще си оставя, щех да му пръсна главата, като стой да гледай. Обаче аз разбирам, че ме е гръмнал идиот. Как така? Защото той, ти просто не можеш да го представиш един Чичо Едричек такъв, с шкембенце и с пищовче в ръка и стои на ръцата и какво става. Той ли те гръмнал? Да. Как така те гърмал? Ами, и как те гърмал и пита какво става? Той се оказа, че е охранител на сградата, който му първи работен ден, дали самооръжие, почна да си штрака с Макаровия пред бизнес центъра, произвежда изстрел и през витрината минава, удря се в пода и влиза в мене. Кажи, бе, нашия си играе с Макаровия. Да, това е нелепо. Стреля и те гърми в кръка. Да, ако рикошета беше една педия по-напред, или ми отнасяше коляното и ме правеше инвалид, или му удряше в корема, защото аз седях на стол и ме убиваше. Сега, кой е по-големия късметлия? Ти, че те удари в кръка или той, че не си си взел пистолет? Значи, тук... Кой е по-големия късметлия в случая? Мога ти да разкажа историята. Той е... Кажи. Аз опитвам да стигна до него пълзейки, поне да успея да му прекъсна артерия, нещо да видиш. Аз съм излязал от системата с мечти, с амбиции, с идеи. Той в този момент ме спъва, буквално и преносно. Обаче усещам, че в момента, това по филмите тогава разбрах, че не е вярно. Дето като ги гирнат, тичат по 5 км, убият по 5 човека с голи ръце и значи не е вярно. Човека, аз съм си мислил това. В този момент този крак си тотално е гипсиран, с едно и ти е закован за земята и не мога да се раздвижиш. Освен това, като се напъвам да пълзейки да стигна до него, то почвам да, съответно, тапаните да фърлям повече кръв. Майко ми. И аз спирам.
погледнах дупката, понеже усетих, че ме удари в коста. И пипнах да видя дали не ми е счупена коста. Ага. Креснах на колегата единия тогава в офиса, защото те заедно с колежката бяха застанали в като в ступор. Те не им се беше случило. Нямат боен опит, така се каже. Пък при, с мене, нали, друг път се е случило някакви стрелби да се случат, да има. И кресвам му, нали, да си свали колана, за да може да стягаме, за да ограничим кръвозагубата. Той просто стяга, стяга, обаче то продължава да шорти на тласъци. И аз тогава затиснах дупката с дон, защото тя беше такава дупка, тъй като той влиза в мен от рикошети като еднолевка куршума. Да, той, той се сплеска, той вече става голям. Няма ли? Ще можеш ти, като ти е два пъти по-голям. Кажи, бе. Той е до коста точно, бе, човек. Той е точно там, удря в нея, явно са дебели белослатински кости и се завърта от другата страна и го вадат от тук, защото не беше успял да излезе. А, и беше напълно да излезе. Беше ми помлял под бедрицата. Не, вече. Да. Но това не беше най-страшното. Най-страшното ми се случи във ВМА после. След това? Да. Първо, идва патрул. Беше много яко, защото двамата полицаите в патрула е, с единия два пъти съм свалил самоубийци от покривите. О, това трябва ми разкажете. А другия, преди 10, повече от 10 години преди това, заради проблеми с началника му са го пратили на така наречения реп отбор. Тогава такова нещо имаше в института. И аз съм се затупил за него, защото съм видял, че е читал ученге и, да, и да си остане служител. И тия хора така. И тия, няма да забравя този специално, който ти казвам втория, като му погледна целият в кръв на земята. И думите му беха, защо точно на теб трябваше да се случи. Нали? И дойде линейката, аз много се притеснявах, че мога да умру от кръвозагуба преди да дойде това. И усетих, че почва да умалявам такъв и да ми става леко хладно. Спрех да се опитвам да спирам кръвта и да шавам, за да мога да се отпусна само да лежа и да не правя резки движения, да огранича загубата. Те даже в линейката, заради толкова загубена кръв, тръгнаха да ми приливат кръв, ама ми премериха кръвното все пак и се оказа, че е 220 на 150 явно от адреналина и от това съм. Да, и да. Доктора вика, нямам, сипваме нищо, то вика, ще се гръмне направо, ако му добавим още кръв. И голямото шоу вече дойде в операционната на ВМА. Биха ми опойка отпред и отзад. Явно не ме хвана заради адреналина. Да. И когато почнаха да режат, за да вадят куршума, ти си нямаш идея за каква болка с това въпрос. Так, и аз почвам да креща и да псувам. А мои колеги са отпред пред спешна помощ и ме чуват отвън как креща и псувам. И аз креща, боли бе, изроди, майката ви дева, боли бе. И доктора ми каза, стига си псувал. А ти знаеш колко е интересно. Те го режат и аз реално погледнето мога ги разритам. Обаче като ти режат крака, врат, и не го мърдаш. Да. Виж, да. Защото бърникът вътре в него и ти всичкото това го... Гняв огромен, бро. Извадиха куршума, вкараха тръбата, една с кислородна такава вода, за да прочистят канала, което беше още по-голяма болка от рязането. Как не припаднах, не знам, обаче болеше зверски и аз крещях през цялото време. Опойката ме хвана, когато взеха да мъшият. Е, браво. И това е така приятната част от историята, защото после във ВМА малкия пазиха, там лежах 7 дни или 10, не си спомням по клинична пътека колко е, положих много усилия да не разберат някакви изкривени неща, защото майка ми тогава беше точно в разгара на битката с рака. И аз, след като мина операцията, настанихме при вечер, примерно към 5-6 и звъна и си говоря 2-30 минути с нея по телефона. Тя не знае за случая. Тя не знае. И аз си казвам накрая, викам, бе, днеска стана, защото да я подготвя, тя като медицинска сестра, старша на хирургия 30 години, тя в такива моменти винаги си мисли най-лошите работи. И говоря си с нея и обясняваме накрая как, какво останало, но вече сме говорили много дълго време. Тя вече, нали, в голата е, че аз съм окей. Okay. Да. И добре, да, че го направих, защото един час по-късно, към 7, отива една комшийка вкъщи и казва, Геновевке, разбрахме, че Тони са го застрелили, кога погребението.
Добре си. Айде, бе! Значи, мене ме гърмат... Това, ако не се беше чул с майка ти, представяш си как се сервира новина? Мене ме гърмат в подбедерицата в 12 на обяд, 7 вечерта, бял сатен, съм застрелил в главата. Да, то, така пътуват новините. Насякъде. Ние се шегуваме, че ако пръднеш на този тротуар, на ония си се насрал. Да. И лекуват ме. Кога погребението е така? Извинявай, Геновевки. Леногенче! Ами при нас хората, знаеш, са малко по-сурови. И лекуват ме, изписват ме. Първо се оказва, това го разбирам в последствие, че са пропуснали да ми изпишат така наречените антикоагуланти. Това са противосъсирващите, които при огнестрелни рани са задължителни, за да не е някой съсирек да се откъсне някъде и да те удари. И да тръгне пунта, да. На не знам си кой ден от изписването, почва да мавтриса, този крак се надува, става един лъскав и почва да тече гной от входа и изхода. И аз тогава вече разбирам, че пък аз преди това съм положил на някакви усилия да не се разбира много, че това се е случило, за да не тормозят нашите. И да не пишат глупости и така нататък. И аз разбирам, че нещата не са добре. И му звъна тогава на Калин Георгиев, беше страхотен човек. Той е страхотен човек, ни да не кажем беше. Ми е жив и здрав и му казвам към господин генерал. Викам, нещата не са добре, тия нещо ме осраха. Викам, имам нужда от помощ. И той веднага се развъня, беше главен секретар на МВР. Връщат ме обратно в ВМА, събират се един куп дедовци, полковници, генерали и други там, доценти, професори. И да има да забравя генерал Тонев, беше шеф на ВМА, лекар му пръс. Се обръща към мен и ми казва, господин Тодоров, съжалявам за това, което ще кажа, но искам да се извина за немърливостта на колегите си. Ще направим всичко възможно да спасим крака ви, защото ако се развие анаеробната инфекция, ще трябва да го ампутираме поне до коляното. А и мен ма в трес. А не, бе. Аз единственото, което успех да му кажа, преглътнах си сълзите и гнева и казвам, господин генерал, ако на 40 години остана без крак заради немърливостта на вашите колеги, ще ги убия всичките после. Нали? И пак рязане, чистане, някакви антибиотици, не ги помня какви беха, обаче имах чувство, че съм като мина покрай желязо и прави засено съм радиоактивен, смисъл, яко беше, за да може да ни да се овладее това и да не се развие инфекцията. И обратното, горе-долу това нелепо прострелване се възстановявах близо 6 месеца. Това е едно прострелване. Това е една рана. Така, представи така. Си... И се оказа, че всъщност прокуратурата в този случай, тъй като е се водило меко тъкана травма, защото няма счупена кост и няма разкъсан основен кръвоносен съд, това е лека телесна повреда и всъщност този човек не носи наказателна отговорност, освен ако аз по частен път не го съда. Чакай сега. Теп очевидно ти е било прострелена артерия. Очевидно минало през не, артерия. На милимунда минало не. Ами, виж, това са тласъците, понеже станал е толкова. А, тя голяма дупка. И всъщност той ми е помлял всичко вътре в подбедрицата, ама артерията на милимунди от нея минава, де-факто. И поради тази причина е това, да. И... Значи, представи си, това е един куршум, рикоширал. Ти по принцип си от рода на героите, така му викат в Етрополе. Да, така е. Всичките са били във войни. Всички са избити или инвалидизирани там. По ирония на съдбата на дядо ми левия крак от френски шрапнел му чупи бедрената кост. Да обясним какво е реда на героите, на рода на героите. Това е в Етрополе по време на Балканската, на Световната първата, по време на тия войни, които са били тук. Неговия род, защото неговия род идва от Етрополе, те са заселници в Бяла Слатина в последствие. Доколкото знам, сега с тебе не съм го говорил, просто знам отгоре. Ти ще ми доразкажеш. Той е от рода на героите, които, както каза самия, той е инвалидизиран, не мога да кажа, извинявам се, инвалидизирани по време на тия войни, мъжете. Мъжете от този род. Аз ще покажа нещо, което може би ще скандира. И ако питаш мене, той е първият или вторият, който не е участвал във война. А, всъщност. Но ето го прострелването. Това имам чувство, че е родово, да ти кажа честно. Ами да, те така... И представяш ли си при тях какво е било? Без нищо от тия неща, които ти си имал възможност да използваш като ВМА, контакт с генерал, с министър. Представяш ли си те по какъв път са минали, братко? Само нещо да уточна.
Защото хората... Героите са род, който е от Етрополско, Джурово и Видрати. Джурово, да. Точно така, да. Така, даже всъщност, ако от дядо ми не беха приели традицията третото име да е името на дядото, аз щях да се казвам Тодор Тутмаников. Да. Което ми е спастило много базици в училище. Е, айде са. Но, реално погледнато те ги кръщават там в региона героите, защото почти всички мъже от рода са избити или инвалидизирани по време на въстания, по време на руско-турска, българо-сръбска, балканска, междусъюзническа и първа световна. Та са колко, дядо колко ми, войни, брат? Дядо ми е инвалидизиран де-факто в битката при Доброполе, където правят пробив съюзниците. На него френски шрапнел. При Доброполе са... 1917. Французи, сърби, гърци, да. Същата битка в Дойран долу, дето се случва. Така. Френски шрапнел му чупи бедрената кост на левия крак и той километър и половина си ползва пушката вместо крак, за да не го пренат французите. Километър и половина? Километър и половина. С чупен крак. Теб са те постреляли едно, не си могъл да стигнеш до вратата. Представяш си за каква сила става въпрос? Представям си много добре. Сега, моя пра-пра-чичо е отец Георги Тутмаников. Пра-чичо съм много разочарован. Да. Сега ще дигна адреналина малко. Вече е висок. Отец... Това с шапката, моля да го обърнем на там, за да го видим. С шапката. Попа. Попа, да. Това е отец Георги Тутмаников. Мой пра-пра-чичо. Отец Георги Тутмаников. Той е основател на църквата в Видраре. И е основател и съосновател на голяма част от революционните комитети на Левски в региона между Видрар и Тетевен. Участва е в араба конашки обир. Участва е в араба конашки обир и е заточен в Диарбекир. Ти си много, много запознат с историята. Ще говорим за това. Разкажи ми за него. Кажи ми, имаш ли познат на тая снимка някой? Познат като физиономия. Еми, с мустаците господина вляво. В дясно. Снимката. Да. Не. Не, нямам точно, кажи. Някой не ти ли се струва познат по някакъв начин? Прилича ми на Левски, господин от дясно горе. Този? Изправения. Да. Да, това е интересно. Знаеш, то е интересно. Защо? Защото снимката от 1876 година е правена в Диарбекир. Това са заточеници там. Искаш да ми кажеш? Нищо не казвам. Добре. Викаш да си мисли? Мисли си, защото така вече влязох в някакви разправи с някакви хора, които... Кажи бе, кажи, ти си историк, бе, Хари. Говори. Снимката е от 1876 година от Диарбекирски архив. Имаш ли, Хари, нещо за казване? Ева, кажи. Не бърка паметта, 73-та не го ли убил от него? Кой? Кой? Левски. Левски. 73-та. Точно така. А 76-та, този господин там е заточеник в Диарбекир. Да. Кой са обесили близо до София? Аз съм решил да... Три години по-рано. Виж са, аз съм така ли, че съм тръгнал да си... Това е оприличаване. Аз и ти знаеме за тази работа. Това е оприличаване. Ага. Само да кажем за зрителите. Да. На оприличаване имаме право колкото искаме, но и не имаме право да казваме нищо. Това е съприличаване. Не бе, аз просто мисля логически случай. Защото те са били масони. А, сега де. Категорично. Ако извади клетвата на революционните комитети, извади от интернет масонска клетва оригинална, да разбереш за какво става въпрос. Те, революционните комитети са изградени на принципа на масонски ложи. Ловешкия... Говориш всичките. За... Революционни комитети на Левски. Левски е така прият в масонство от Раковски, който всъщност е посветен в това и е донесъл, както се казва на масонски език, светлината в България от Гарибалди, който е бил великият майстор тогава на масоните в Европа. Та. Много е интересна цялата ситуация, не заради друго, защото ние нямаме оригинални снимки на Левски. Всичко са портрети, да, или ретуши. Да. Същата снимка я има в Видраре, в музея там на Попа, където пише, че това е лицето Васил Бошаранов от село Голям Извор. Това реално погледнато Левски е осъден от записките на отеца. Левски е осъден на смърт не заради революционна дейност, а заради убийство на Нора Тайче, което е извършено, ако не се лъжа, от този човек и Левски, който и да е той.
Това е Вътю Ветов от село Видраре. Поради тая причина и църквата не може да го канонизира. Кой не мога канонизира? Левски. Левски. Заради това убийство. Те са го убили, защото се опаши, че ще издаде. Дяконството по това време той... Или... Ратайче, което е попаднало на там някаква техна среща. Ага. Аз лично за себе си не знам кой е обесен наистина. И тук вече, нали, някои хора, като си говоря с тях, ми казват, ти искаш да разрушиш един национален символ. Не е верно. Значи, Левски за това, което направил, си заслужил изцяло почета и уважението. Други въпроса, тъй като все пак все още по това време съществува Османската империя, докато Мустафа Кемал Ататюрк не я ликвидира, да. Дали младата българска държава няма нужда от повече мъченичество, за да може да има национален символ, който да обединява хората? Просто ми разсъждавам логически, не казвам, че е така, виж, може и да бъркам. Самото действие, което казваш, е много присъщо на масонството. Това, което обясняваш. Ами ти знаеш и Русе, що не е опожарен. Русчук, когато се изнасят... Да, по време на... На руско-турската война. Защо? Защото всъщност бея на Русе, че в една ложа с няколко от българите и поради тая причина се разбира по-братски с тях. И така ги подминават, просто минават. Не, просто се изтеглят без да опожарят града. Ако се интересуваш и всъщност какво означава името на прохода на републиката стария, сега да речем Хаимбоас, също ще ти е интересно. Защото... Чакай, само една секунда. Та информация ти я взимаш от интернет и книги или я взимаш от държавния резерв долу в, в историческия музей? От... Четеш ли долу неща? Слизал ли си да четеш? Чета всичко, каквото може и откъдето мога да намеря и що годи достоверно. Защото долу е трудно да допусна. Част от нещата, за които ти казвам, хора, които тя се казва Цветелина Сърбинска, с което де-факто сме роднини, аз по край това да си изяснявам за рода ми и какво, що и как. Да, да видиш кой се свързвам с, да, де-факто с тях и се намираме. Защото тя е, ако на мен той ми се пада пра-пра-чичо, на нея е съвсем като пра-пра-дядо, така да се каже. И това са интересни неща, защото може да се окаже, че в нашата история, която като цяло особено, не ни съжалявам, че така може да засегна чувства на някои от твоите зрители, но като цяло Русия има най-голям грях по отношение на България във връзка с нашата история, защото тя е подменена и унищожавана абсолютно целенасочено. Руската държава целенасочено унищожава българска история, това ли казваш? Да. Как го е правил? И какво в частност се е унищожило, за да бъде? Преди време, като се запознах с една госпожа от Русия, която е много сериозна госпожа, няма да й каза името, но изключително сериозна, тя ми каза едно нещо, вика, абсолютно си прав за всичко. Просто вика, не бъркай руската със съветската политика. Да. Защото има много други стари източници, но това... Да, някои хора ще му винат, че говоря глупости, ама аз така си правя някакви аналогии, това си е мое мнение, подчертавам, които категорично показват, че руските учени така са тези, които са измислили хуните. Не е имало хуни? Ми не, всъщност това са така наречени... Прабългари, нали? Ако се знаеш замислиш, ли? Ако се зам... Даже знаех си, това Атила, е при разделянето на хановете, брат. На Атила името му в... така, именника на българските ханове е Витохол. Аз съм сигурен с това. Извинявай само една секунда. Хари! И има нещо много интересно. Когато кобрат си разделя синовете. Точно така. За нито един няма сведение, че е отишъл да завоюва нови територии. Не, те отиват. Те отиват там, където има българи. Това е много точно така. Да, те не... Само че е отсек, нали знаеш къде отива? В... Точно така, в момента... село българи, Челеди България, да, точно така. Е, чакай само на секунда. Да не изглеждаме странно за хората, които гледат. Малко по-описателно да разказвам. Добре. Започваме от момента, в който се разделят братята. Нещо, което сме учили ние в училище, но ние го знаем до хана с първо. Да, но то е по диктовка на съветски учени. За нас историята започва 681 година, реално погледнато, то не е така. Точно така. Едно нещо само мога да ти кажа като вметка. Ние са ни учили, че Великата китайска стена е построена заради номадски племена, нали така? Глупости, това сме ние. Реално погледнато, коя е Китай бил империя? Да. Коя империя ще се пази от номадско племе с съоръжение, което се вижда от космоса?
Да, представи. За това нещо се прави. Не, пазиш се от друга такава държава. Се, има и предвид, че психологията е една от науките, в която по отношение на хората в последния, откакто има официално като наука от 200 години, примерно, да, няма нищо ново, кой знае какво открито, защото всичко се променя, но ние хората сме си същите. Движени са по едни и същи механизми, по едни и същи модели. Реално погледнато, Китай, за да построи това нещо, другата страна трябва да има поне нещо толкова голямо. Ето това съм си мислил и аз. Но какво е това, което е било там? А, сега да. Какво е това? Има ли вариант преди това? Тъй като според мен е имало много българи на прекалено много места, за което ние нямаме сведения, че са били обединени в една държава, обаче това да е било едно. До Италия, до реката, до Вожка България, Дунавска България, включително, доколкото зная, може и да не е вярно, това ти ще поне си по-навътре мога да кажеш. Доколкото знам, сегашна Германия, Франция, тогава Великоморавия, това също е било част от тази империя, българска общност, защото в момента не я казваме като държава. Да. Има ли вариант цялото това нещо, Германия, Франция, Италия, България, тук нагоре, там до Русия, това да е била една българска държава? Ако си направиш проучвания, ще разбереш, че в много шотландски и ирландски такива населени места има останали думи, които са били използвани от така наречените прабългари. Но понеже е остров и поради тая причина се е запазило по-дълго време като диалект. Да, да. Да, да. Докато тук, нали, всекви култури и цивилизации променило се е много, развил се език. Да. И това, което за мен е поне интересно, голямата спекулация по отношение на, нали, що македонците не викат българи татари. Ага. 32-а или 33-та година, да, с указ на Сталин, милиони българи в Съветския съюз стават татари на сутринта и почват да ги разселват. И той какво е използвал? Волска България приема исляма като религия. Тя го приема поради една единствена причина. Те близо 100 години, не хайде да ме поправим, но близо 100 години водят битки с монголците и де-факто това е държавата, която спира монголците да влязат в Европа. Точно така, да. Единствените, които са им помагали, са арабските халифи. И те поради тази причина, и то е абсолютно и търговска, и такава военна, те приемат исляма, защото само те ги подпомагат с битката с монголите. Да. И те използват съветските учени това, да казват, че това са татари, те са мюсюлмани, нямат нищо общо, и дъръбъри, и така нататък. Така, виж сега. В тази част, в момента, Вожка България, там има една област, тя се казва България. Да бе, има Българ, Биляр. Има... Точно така. Все още го има това нещо. Град с името на Бургас, населено, то вече не знам дали го има, но то е Буртас, ако не се върши. Но това нещо още го има, там съществува. Никой, да. Ако питаш, никой няма ти кажа откъде. Ние всички го свързваме това нещо с Волжка България. Доколкото знам, даже ние сме ги задържали, монголците, на реката, даже сме били... Айде, ние не знам дали да кажа, ние сме Дунавска България, но хората там, да, са били доста умни. И доколкото знам, това е първото описано взимане на заложници. Те не са ги убивали, а са разменяли един човек да върнат на азиатите, да им ги върнат от другата страна на река срещу 8 коча, срещу 8 овци. В смисъл, те са били бизнесмени, са били Волжка, много хитри. България била изключително развита, точно търговски, така, защото това наистина е абсолютно така пътя между Европа, Азия, и Азия. Па, да. Тя, да, е била абсолютна цивилизация и де-факто Киевската Рус, така наречената, които до голяма степен са били абсолютно дивашки и първобитни общества, добре, тези имат готова култура, която това се случва. И въз основа на това си градат тяхната. Така, след тази информация, която подадохме, че Китай може би се е пазила от голяма българска държава от Европа, че сме стигали до Италия или то народ е стигал до сегашна Италия и Волжка България и нагоре, че има вариант това нещо да тръгва от тия братя. Не да тръгва, те да са тръгнали на вече съществуващата, нали, тогава нещо като държава или империя, бих казал по-скоро, и Китай заради това създава тая огромна китайска стена, дето се вижда от космоса, да се пази от някой. Те са част от нас, епак. Кажи ми сега, за хуните и за Атила. Да се върнем са в началото, за да подадох на малко информация на зрителя. Има нещо връзка с тях, но когато техната конница влиза в бой... Кои техната? На така наречените хуни. Да. Знаеш ли какво са, какви музикални инструменти са свирили? Знаеме, да, свирили с гайди. Между другото, в Шотландия гайдите са по-близки до тези, които са били на хуните, по-преди проста причина, пак че е остров.
И са се запазили. И се запазили. Тук нашите по-големите вече заради уседналостта стават такива, но когато влизаш в бой, голямата гайда не може да я мъкнеш както най-малката. Козата. Да. Така, общото. Хуни Атила, България. Какво искаш да кажеш за Атила? Какви са твоите предположения? Че е българин. Че е българин. И че няма прав българи. А какво? Само българи. Само българи. Имах една учителка някоя, тя ми го каза. Каза, ще ви кажа прабългари, ще ви изпитвам на прабългари, но ако кажете българи, пак ще бъдете прави. Само го вметна, че Флигарова да е живо и здрава, ако е живо и здрава. Не, защото наистина жената, не знам дали е, не, това са много години. Но си го спомням и до днес, защото тогава ми направи впечатление. Затова, че тя каза, дали ще кажете прабългари или българи е правилно, но ако ви изпитвам, кажете ми прабългари. Аз поради тази причина така си ровва да си открия предците, защото си давах сметка, че когато ти е трудно, когато си ти е напечено и когато си обрян до стената, родовата памет е нещо, което мога да ти помогне. Да. Защото аз, когато дойдох в София и заживях на квартира, беше 2001 година, когато реших да си купа жилище. Нали? Много добро време. Трябва да си имам къща, така се каже. И потънах в едни кредити и, да. И живота беше много труден. Аз тогава, аз съм, между другото, имал периоди, в които съм карал с по 20 лева седмицата за храна. Ядех основно ябълки. Това заради кредита? Ими да, ако имаш кредит и трябва да внасяш по 1200 лева на месеца. Майко ми. А па дохода официалният ти е като служител на МВР 500 лева, ти е трудно. Не е трудно. Те тогава кредитите беха с лихви примерно 15 или 17%, не бяха такива лесни. Да. А, второ... Как се оправи, бе? Как се оправи с това? Ами, паднаха ми 4 зъба от притеснение, че не мога да си обслужвам кредитите. Разкара ли кредита? Е, много отдавна почнах тайно да работя допълнително. Защо тайно? Ами, защото като си МВР служител, нямаш право явно. Понеже съм завършил техникум на Бяла Слатина и съм електричар, ходех да правя инсталации, да поправям бойлери, такива неща. И също време си в системата. Обучавах кучета, да, в свободното си време, защото това го мога. Как си обучава кучета? Ме така, по парковете с стопаните им. Плащаха ми на час. Да. Също така взех едно магазинче, на което собственика се беше разболял и се разбрах аз да продължа да го работя срещу малко по-висок найем. Четири с маса за плодове и зеленчуци. Имах една много бойна баба да ми е жива и здрава, леляванче, която аз сутрин в 5 часа отивах на борсата в Дружба. Да. Взимам домати, краставици или каквото трябва, караме ги, оразмеряваме ги, подготвяме ги. Да, после отивам на работа и вечерта застъпвам в магазинчето. И... 4 работи? Ще може би 5. Но. Това се случва едновременно, за да си плащаш кредит? Да, и за да не се корумпирам. Да, защото другия вариант. Защото тогава, да, знаеш, Господ винаги ти изпраща в такива моменти изпитания. И това беше и периода, в който така се ми предложиха нещо неустоимо. Предложиха ми 10 000 долара, за да един началник на полиция, който беше правил някакви тъпоти, да напише, че не ги е правил. Началник на РПУ? Да. Някакво? В провинцията. Това сега така ли се случва? Тогава така се е случило? Мисля, тогава не се случи, имаха желание да се случи. И аз, между другото, представих си, че ги взимам. Особено, когато имаш чест и достоинство и това да не можеш да си обслужваш кредит и да ти е притиснено. Да си притиснат. Да ти е трудно оцеляването. Това е голям удар за човек с чест и достоинство. Е, това е изпитал. И аз си представих, че ги взимам. Разбираш, защото тия 10 000 долара, те някакси все едно ми решаха проблема. И знаеш какво направих? Обадих се на баща ми. Ти го знаеш, Бочката. Да. Честен, свестен, ортодоксален. Той е праволинейен до ента степен. Още си обикаля бабите да събира членския внос на БСП-то. Това е положението. Аз такъв си го обичам. Да. И му събавих и му разказах какво става. Знаеш какво ми каза? Той вика, си не, виж какво. Трудно, ние, ама се, нека си ще се оправим. Ако го вземе, а направиш един път, трябва да го правиш цял живот. Това беше много преломен момент за мен. А ти не си така. Не мога да правиш цял живот. Нема и да го направиш първия път. Не. Не го направи, нали? Никога. Очите ти се насълзиха, мисля. Да, защото се връща емоцията от този момент. Е,
И така и се преборихме. Майка ми после отиде в Италия, тя луда жена. Просто един ден си фана багажа, за да мога ми помага. Замина за Флоренция, там не си намери работа, с куфарите препрошнала цяла Флоренция. Отишла накрая и си намерила работа долу в бари на Токчето на Бутуша, да гледа двама възрастни семейство. Болногледач. Да, и защото пък не, като я пенсионираха от мястото в болницата, нали, където работила близо 40 години или колко там, не си спомням, тя взимаше много, тя не взимаше, примерно взимала 300 лева пенсия, да речем, нещо да. Такова. Може и по-малко да са били тогава. И за да ми помага. И няколко години работи там и ми помагаше. Душе, знаеш какво майка му да еба. Първо на здраве, ама хубаво, голямо на здраве, че само глупости правим тук, само лижем. Голямо на здраве, защото ние в нашия край сме така, се съплашат от нас, а ние сме просто големи, агресивни и много ни са реве. Ма ти, значи, има много познати хора, не толкова, защото близките знаят. Те така, те и ти си добре, да еба, отиде от София, стана голем човек, не знам си какво. Никой не си дава сметка през какво си минал. Едно време аз имах школа за обучение на кучета 90-те години, развъждах, имах тонове вода вкъщи в аквариуми с един приятел, развъждахме всеки да, видове аквариуми риби, зареждахме магазини в София. Аз 9 години не бех ходил на море, защото лятото ми беше най-силният сезон. Да. И като имам кучета за обучение, най-много, като имам примерно 8 кучета съм събрал за обучение, това означава аз днеска 12 часа да имам работа с тях. Да. И обаче исках да си изкарвам прехраната с професията си, не с хобито си. И в момент, когато ми се отвори възможност да започна в института психология, просто спрях с това. Оставих го. И тогава моите някои приятели в Бялостатен ми казаха, ти си ненормален бе, защото нали, в Бялостен магазин, Кнежа магазин, Луковит магазин, направихме верига от магазин. Да. Щехме даже, бехме намерили помещение в Ботевград и в Черенбрег да отваряме и там. А ти си тръгнал бизнес, това верига. Тръгнах от гаража. Да, и става верига. С три чувала храна. Взети назаем от магазин във Враца от едни приятели, за да мочна да почна да работя. Да си живи и здрави тихо. Да. И Ти си учиш, оставаш този бизнес, за да влезнеш в системата. Вика, ти си ненормален. Къде си тръгнал? Тук си си пръв, къде ще ходиш в града? И аз викаме, по-добре пръв на село, отколко последен в града. И аз тогава им казах, пичове, кой е казал, че ще бъда последен? Нема тална. Нема тална. Не, тия не знаят срещу какво се изправа. Спомнеш си първият ти такъв случай? Помня го много добре. Беше в Разград. Между другото. Един беше убил бившата си жена. Тогава с двама по-стари колеги и по-опитни бях. Беше я удушил и беше я запалил после, защото те се развели, ама се съдат за къщата и той, като я убие, ще вземе къщата. И ти отиваш да говориш с този човек. Да, а те ти казват случая преди да идеш? Еми да, аз разбираме какво се случило. Заминаваме там да бачкаме. Той обаче е изключително чепат и твърд старец. Там в Делиурмана, Ватко. И режима му беше следния. Горе-долу лега си примерно в 7-8 вечерта, става към 3-4, гледа порно, после си храни кокошките и след това и така. Интересен такъв режима, че иначе. Бати режима, бати. И Кабале, всички са в ступор. Гледай какво става. И ти как отидеш при този човек? Какво му казваш? Той никакъв език говори. Аз бях млад дихател и бях със старите кучета тогава, така да се каже, и ми беше една идея по-лесно, защото като имаш някой по-опитен, естествено, отишъл си да се учиш и да попиваш. Няма да забравя, че всъщност тогава проявих една креативност. Той в момент, оказвайки така да се каже съпротива, почна да обяснява откъде на къде ще ме държите. Тук аз нямам призовка, нямам нищо и аз просто излизам отвън, поисках един лист хартия, му написах на ръка призовка, занесох ме казвам, ето аз те призовавам. И той казва, добре тогава. Ама креативност е. Наистина да. Голяма креативност. И той остана за този разговор. И вие провеждате разговор, той прави ли се му признание такъв човек за това, че е запалил жена след като я удушил? Не. А какво казва? Казва, че няма нищо общо. А тя къде е? И тя умрява. Да, ма той какво казва? Тя умря.
Нямам общо. Еми, удушил, запалил, какво да е. Да, да, ма той казва, жена ми умрява, как така? Е, нищо общо няма. Така или иначе, доказва се, че той го е извършил. Без да се налага да си признава. Но беше много часове работа. Сега не помня колко, но цел денонощие. А знаеш какъв комичен случай съм имал, между другото. Кажи. За едно убийство. Е много комично. И аз пътувам, работя в един пак в Делиормана, в едно малко градче. Да. И така вече явно, заради това, че съм пътувал, бачкам изтощен съм и по едно време аз съм с изследваното лице в една стая и работя с него да си признава. Обаче явно умората да взела върх. Твоето? Да, и леко съм задремал, докато седим двамата с него в стаята. И в момент някой явно ходил по коридора и изследвания ми ма побутва леко по коляното и шефе, някой идва. И аз естествено няма как да му покажа, и, че наистина съм заспал и само как съм си така. Знам, слушам всичко. Ушки, ти задремал. Да. Човека прави само признание. Има комични истории. Знаеш ли, примерно, кое е най-голямата контрамярка, което изследвано лице ми е право по време на полиграфско изследване? Беше... Чакай да пробвам. Контрамярка. Тя да, направо. Да ми саботира изследването. Направо се, че умира. Това не го броя за най-голямата. Че припада. Имало, такива. Имало и такива. Нещо са насрал са. Насрал се! И по-вика, че ма по-сара малко. Не, кажи, аз съм правил тест и в момент за смърдява вещето стаят и аз го полина към приключва тест, викам, какво направи, бе? Полиграфски тест ли му правиш? Да. И викам, какво направи той? Пръднах. То мирише. Ама то мирише на лайно, разбираш? Аз да. Ах, пръдно. Свалям датчетите, излизам, викам един полицай, пред в коридора стои и чака. Викам, бе, я го провери то, какво направи. То влиза вътре полицай, той ми е приятел и до сега да ми е жив и здрав. Да. И му казва, сваляй гащите, бе. И он не свали гащите. То ще е насрал са. И аз така, води го, викам до Кенев да се измие да продължим изследването. То ще е насрал са. Да. Добре, бе. Ама това, защото се е опитвал онова да стиска газа, за да лъжи полиграфа ли, какво е било? Или просто не е издържал човек? Виж, а той... Що да не си каже? Той като цяло беше една идея по-примитивен от ромски происход. Брутално копан. Извършил убийство. И по принцип ми е правил впечатление тези по-примитивните хора. Понякога, винаги, когато по време на тест ми заспива, това е по време на полиграфските датчици на него, тук му напомпа машона за кръвното, ръката леко изтръпва. Ами виж, при по-примитивните хора, всъщност това е нормално. Това е все едно, ако се качиш с кучето си в влак или в автобус, кучетата и въобще животните в такъв момент се изолират, като заспиват от стреса, от това, че се случва нещо, което не им е познато. На котката ми е така, като я бия. После заспива веднага. Не си бие котката. Може и припадък да е, нали? Не. Просто като му се скара. Така. Счихава. И котът се заспива. За колко време? Трябва си доста. Но после става да яде. Така. Да. Краеш му съд, брат. Ако ме разпитват, виновен съм. Признах си. Биеш си котката. Еми, сега някой път като ударя детето, яде бой. До други крайности стигаш ли? Нямам. Такава. Аз имам жена. Нямам нужда. Те, някои от тия също си имат. Да. Ако ти разкажа това отношение, ми трябва да сложим червена точка. Кажи, и те заспиват, защото това е инстинкт за самосъхранение. Просто така се изолира в случая от... Имаш един център в мозъка, който взима решението, така да се каже, на жаргон, дали да, когато си под заплаха, да. А ти, когато си в тази ситуация си извършил нещо тежко, ти си под заплаха от разкриване. Да. Този център се нарича амигдала. Амигдалата да. Решава, така да се каже, когато си под заплаха, дали да се биеш, дали да бягаш, или да се правиш на умрява и да заспава. Да. Както, ако си гледал над G-Wild, там животните се случват. Това са им реакциите, трите възможности да се спасат от заплахата. Или да избягат бързо, или да тръгнат да се бият, да се пазят, или да се направят на умрели. Като козите. Козите при стрес. И така, и в този случай по-скоро го дам на това, че на този това му беше, не че се надувал нарочно, аз ще да го видя. Просто да. Му е била реакция точно на тази силно стресова ситуация. Да. Се накенца. Мускула се отпуска и той потегля, влака тръгва. Да, и излиза на стола. Ама кажи ми тази така тръгва да ми кажа. Викаш, аз ще ти разкажа така история.
За 18. За кое за червената? Ето за червената. А, за червена точка каза, че е, да, да. С едно убийство на една баба и там е ясно, че търсим някакъв мат, който е да е заподозрян. Селото е такова, че има много такива и повечето са от ромски происход. И ми водят секви, нали, по предварително това, което е нафърлен като профил, примерно някакъв на 15 години, който да има данни, че си е чукал коня. И аз стоя, аз няколко дни в това село и вече се чувствам тотално подивял. Аз съм селско момче, израсъл съм сред животни и почвам да си мисля, че не съм нормален. Никога па не ме е кефило животно до толкова. И той е примерно идва, нали, въпросния... Чакай, чакай, само една секунда. То си е оправил коня. Да, и аз това му викам, бе, ти не как... Не кобилата, а коня. Слушай сега, викам, това, бе, ти как... Това е по-странно. Викам, бе, ти как беш кон, бе? Да. И той ме гледа така, вика. На столче, бе, господин. И какво правиш? Той ми качвам се на столчето, дигнал му пашката и го... И почва. Моля да кажа какво казва. Може би е бего. Е бе коня. И му го набивам в гъза. В гъза, да, то това е. И аз казвам, как така в гъза, бе? Няма ли друга да е поне? Той ка... Ема той коня мъжки, бе, господин. Да, точно. Да. Ето виж, аз трябва да стана следовател. Виж как се ти веднага. И аз съм, като не, то е отвратително. Сега ние се смеем, всъщност е ужасно. Това е ужасно според мен. Също, да. Ама не знам за животното. А тя майка му. Това трябва още по-ужасно. И аз викам, бе, как ги позваш тия неща, бе? Тя вика, защото той, нали, не е пълнолетен и родител. Тя вика, о, господин, да ви кажа, един път го фанах в спалнята, че бе булонката, тя умре на другия ден. Булонката! Да. Този е... Този е копане, той е някакъв секс доктор Дулифтов. В това село само Връбче в полет не бяха управили. И аз вече наистина не знам си кой ден там, втори или трети, не си спомням, че беше отдавна, тотално съм изтрещял. Буквално. Виж, то няма един с един, който да всичките сте потенциални за подозрени. И накрая ми водят един българин с едно, една бяла риска, едно жулено такова дънково, дънкено яке. Дънкено яке, сафарито. Ма чистичко, вика, ма, и обаче аз на ни, понеже съм вече тотално превъртял, и вика, поглеждам, постигам, ти кой беш, бе? А ти кой беш? И той ми каза, жената би господина. Да. Викам, да, бе. Някакъв ненормален. И аз викам, а козата? И той ка, как ще такова козата, господине, на нея она работа и върви надолу. Викам, ти откъде знаеш? Да. И той почервеня цели и се наведе и се сви такъв един, защото се засрами. Че се разбра. Копеле! Как това върви надолу? Как си го фанал, брат? Ето си го фанал в полет. Крайна сметка, извършително убийството се оказа местното чубанче на 17, мисля, че беше години, което естествено имаше отношение с почти цялото си стадо. Е, това е пастирчето. Това е лъжливото овчарче. Знаеш ли какво? Не знам дали някъде в историята на телевизията и интернет съществува предаване, в което идва криминален психолог, разказва за толкова много смърт и всички толкова се смеят. Ние, брат, наши ни изфрудат от тито. Гледайте това предаване в clipchat.com в brato.bg и ще се обада на Филип в бричката да го пусне. В бричката. Това е невъзможно, брат. Право, ама какво ще го правим? Да, бе, това са гнусни неща. Ама не, бе, той е проблема, че ние се смеем. Ами, то не е проблем, реално проблемето, защото, примерно, за хора с моята работа, това е начин да се вентилира това напрежение. Да, изглежда леко неадекватно, може би, ама... А всички ще кажат, че ние сме събрали тук една психиатрия, какво пред тапанари, и се смеем. И то се сети и за вид. Какво да ти кажа? Това не е нормално. И най-много се смеят тия деца на отвратите. Всички там, ами аз баир, си, там съм голем смех, на... значи никой не е бал връбче. Ами да ти кажа, аз по нашия край съм попадал на такива хора нееднократно, които как? Обичат животните. Анималисти, да ги кажа. Не, забранявам да го говорим за нашия край, че ще ни излезе на име. Добре си беше задавил. Значи, Йони, все пак се прочухме с полицай с тиквичка преди някой година. Да. От тогава вече, като видя по нашия край някой, че носи турба с тиквички и олио, не съм сигурен дали е за ядене. Ей, ти искаш да ставаш кмет на Бяла Слатина. Не съм искал никога. А какво беше? Не знал партията?
Лезнахопартия, за да... Единственото ми желание по нашия край да си прокара... беше да давам, да дам тежка битка на местните велможи. Е, добре де, при това положение оня от Галича дед даваше, дед ги връзваше по стълбовете, ама не помня има такава. Ценко. Та нормално ли е, че? Моля да връжиш човека за... Между... за стълба. Знаеш ли, кое е интересното? Едно време, защото това беше може и преди 15-20 години. Да. 15 и повече. Когато това случва в Галича, нямаше почти никаква престъпност. Е, браво. Ама не, нямаше заради до... него или не нямаше по това време? Не. Е, значи те рискуваха... Не искам да кажа, че не е имало, па той значи, ги е вразвал. Ти си представи, те отиват, крадат някакво видео от някаква баба и след това тия двамата отива полицията да ги освобождава, защото чисто голи стоят на центъра пред кметството и държат видеото на главите си за назидание. Да, кмета на Галича правеше така. Така. Той ги ложи преди полицията. Да, и аз между другото, като стане про за Галича, сещам за един уникален клип, има го в интернет, беше телевизионно. Предавам някакви новини, дават един галичен, който откраднал Дирек. Циментов. Дирек? За какво ти е Дирек, бе? За железото бе? Да. За какво ти е Дирек? И те го, нали, фанали го, и той е супер гневен. Да. И почва да му е майката. За какво ми пишат, як трябва да плащам, па ми взе и Дирек. Я вика, два дена бие с този чук да слаба този цимент, поне си го имаме оставили железо. Вика, и за какво ми кажа, че съм го откраднал? Всички тук знаят, че като съм го взел посред бел ден, това не е кражба. Той е посред бел ден, значи го не е, значи не краде. Да. Защото той ако го краде, ще краде вечерта. Да, да, това го помня. Има го в интернет, мога го видиш, ще го пратя. Това е велико. Това не е нормално. И е много яко. И ти в нашия край прави ли са да кажа турата, че ние там сме малко по-откачени? Ти си работил каза във всички краища. Също сме малко до този Михаил, дето каза, яд маче майки ми съм ги ебал, не съм ги убил. От нашия край. Това ще я рече, то от нашия край, там зверино, такова, там е вършел, доколкото знам, не знам откъде. Старо село. От Старо село? До Мездра, да. Е, да, там на завоя, дето завиваш за Старо село. Е, кай честно. По нашия край има колоритни личности и аз като цяло го отдавам до голяма степен на това, че като по-беден и по-тежък, така за живи, в една край хората са доста по-примитивни. Знаеш какво викат за нашия край? Че аз като малък там... няма да забравя батковците в нашата махала, с какво се занимаваха? Да фащат жаби, да инжектират солна киселина, да играят футбол с малки котета. Ма това ставаше и по наше време. Не само по твоето детство. Да. Аз съм 20 и кусор години по-малък от тебе. И въпреки това си правиш, това се правеше. Ами аз като съседа на село на Търнава, бабите как ни правиха мъже, ако сега такова ще се случи, ако сега случи такова нещо, всички държавни агенции ще се самосезират веднага. Еми, първо бабите на село ни научиха, преди да научим азбука, да ни научиха да псуваме. Бабата. Да. Да, бабата. Да, да, съберат се бабите вече време, строим се ние папуняци некви и те почнат. Я кажи си ги, мамо, чакай да еба твоята мама. И ние застанеме такива и почваме като на рецитал. Чакай да еба твоята мама. И тя, ще стане мъж от него. Мале, това и... сега ще е много проблем. Това сега би било много голям и проблем. И упражнението беше следното. Това ще се една кокошка. Да. Внимавай. Късат и главата. Да. И я фърлят. Да, трябва гони. И кажат, който е фане пръв, той стане истински мъж. И ние, като уж алтави, а път е кокошката без глава, тича странно, защото не вижда. И се подмята, и пръска перушина, кръв и всичко. И кръв върчи от врата. И ние смятаме, разбираш, и да фащаме кокошката, мъже да ставаме. Това сме го правили и ние с в Бешовица, поне с Хари не съм, с мой братовчет Ники, там от рода на баща ми, дедо като заколи кокошката, но за да се получи това нещо... Ти си готов за криминален психолог. За да се получи това нещо, кокошката се коли с секира, не се коли с нож, що с ножа я държиш така. Служи какво? А слагаш така, биеш секирата и кокошката бега и ние с върчен гоним. При нас направо и късаха главата, защото лесно закъса. Така? Да. Е, не, това не е било. Се секира. Но, да, не знам, моля ги разказваме тия неща, Копал. Ма защото не се случвало при 13 000 години. Това пеене и давай да идвай при мене да бачкаме. Нали каза да направя песен? Я пущи песента на Жокера. Твоята любима песен, ма не мара ревеш. Да, не мара ревеш. Всеки божи път, като се чуваме с Тошко, защото ние се чуваме и по друг повод, освен всъщност ние други не сме имали, но се чуваме само такива, ей, как си, какво правиш? Тошко, примерно, ми звъни от нас обела Слатина и ми вика, аде бей, пусти някак, аде бей. И всеки път ми казва,
Ти няма ли да направиш песен за криминалните психолози? Точно така. Значи не може, аз не го познавам лично човека. Аз ще кажа нашия случай с Жокера. Да направи, това е много яко парче. Той е добър. И то много ме пипа. Аз наистина някои от нещата са много близки до мене, така да се каже. Има ли случаи, в които той разказва ти си, да си участва? Има. Е, затова Копале му е много близко, защото и той... не само това, той текстът е важен случай. Е, така да е, това искам да кажа. В текста той разказва за някой от... споменава, не ги разказва, някой от случаите от криминалната психология и ти си участва в тия случаи? Да. Преди 2 месеца. Това... Преко 3, нема 3, 2 месеца. Ти ми се обади и ми каза... Летоска. Летоска ми се обади, Лани. И ми викаш, имаш и номер на Жокера. Искаше нещо да се чуеш с него, нещо некъде ще ходите и ти трябваше нещо. Правим един филм сега за Лещарски, обучителен, с много обяснения. И там този режисьор, който занимава, искаше някаква шапка. И аз затова поисках телефон и ще му освобода да разреши това. Музиката да се ползва. Да. Сара ти казва нашия случай с Жокера. Ти казваш, имаш телефон на Жокера, аз казвам, ще намера, изчакай малко. После ти го изпратих. Какво правя аз? Обаждам се на джинката. Той, нали, Жокера монтира там с джинката. Звъна на джинката, викам, Жуляне, дай ми телефон на Жокера. Добре. Не, на Жокера, рапъра му казах, не на фокусник. И ми дава телефона на Жокера и аз се чуда, викам са, това не е ли прекрасен момент за бати ма етапа? И пътувам, аз влизам в София по това време, пътувам, звъна на Жокера. Казвам, мало, Жокер Фло. Така, да. Викам, тото от скандал ти се обаща. Аз стига. Кажи. Викам, той е монтирал едни наши видеа от участия. Мисля, че нещо по работа. Викам, братле, виж какво. Викам, от криминалната... Викам, от криминална полиция. Викам, те търсят. И той мълчи. Да тъпо 10 това. Секунди, аз мълча. Аз съм такъв, сега ще видиш, бац. Викам, звънат ти от криминална полиция. Викам, търсят от криминална полиция. Моля, за какво? Викам, баце, дай, даваш и я дам твоя номер. Викам, звънат криминалите. Айде се чуем след малко. Викам. И ти звъни по WhatsApp. Викам, добре, аз се чуем след малко. И викам и го оставам. Оставам го в напрежение. Викам, когато реши да се обади тогава. Викам, в момента преглежда какво е правил и за какво го дират. Викам, обади се като можеш. Звъни Жокера след малко. Аутото. Викам, да, Жокер. Кажи сега, при малкото не чух добре. Викам, виж какво. Търст, викам, от криминална полиция. Искат, викам, да дам твоя номер. Пак 10 минути, мълчай. 10 секунди. Добре, бе, ма за какво? Викам, виж какво, аз ще дам твоя телефон. Викам, па те ще обяснат. Е, нищо ли ти не казах? Викам, не, бац. Ама викам, ще ти дам... Трябва ще му кажеш, сигурно за една работа и да видиш, че ще почне. Е, не съм сетил. Викам, не знам, ама викам, да дам ли твоя телефон? Е, дай го! Викам, не, бе, ебам се. Викам за песента, викам твоята, Тошко Тодоров, викам, страшен фен на нея, искам, викам да я ползват за някакво видео, за, викам, за някакъв филм. Е, така кажи, бе, вика, направо, вика, аз защото, вика, нищо няма, ама не знам за какво ме търсят. Така че поздрави за Жокера, той е страхотен. Така е. Текстовете му са наистина... Ама ако решиш да го пържиш, е той, нали, е във Варна, доколкото знам. Да, във Варна, нали? Еми, кажи, ми лучто, сигурно заради една история в Морската градина, бе. И нещо, да, той ще излезне. Не. Той е много готин, между другото, в момента снима, не знам дали снима, монтира клипове и е наистина много добър. Така че поздрави за него. Просто реших да се измайтапа, защото викам, кога ще ми се даде тази възможност, брат, да се обада некоя, кае, братле, търсто от криминалната. Викам, трябва го пробвам. И жена ми си през цялото време там, затварям аз тя, вика, добре, за какво сега го тормозиш? Викам, аз не го тормоза. Викам, това си е, жена ми е от София. А па я съм от Враца. Викам, това е типичен удобен момент за нашия край. Има един от най-близките ми приятели, Кошмара. Едно време, де го женихме с море от любов. Кошмара... Ние пътуваме с обус. Та кошмара, като нещо ми пределее и съвсем ми спуша, му се обажда и почвам да го кълна.
Просто му звъниш закълнен. Да, и почвам. Еба, то пусти някак шашев, кака, толкова народ измрет и остана тегнеш на земята и го реда. И си го по-нашенски сега и пълниш кинефите с говна и нищо не мога да фане, нямаш и очирвата, гад мръсна и така и си го реда и той мълчи. А и той така, дигай мълчи! Той си знае. Да. Аз реда го и накрая примерно млъкна. Да. И, така да се каже, изпразна се. Улекне. Улекне ми. И той среща. Свърши ли? Викам, свърших. Полекна ли ти? Да. Викам, улекна ми. А, ти се рафустенца. И това съм го правил между другото на спикърфон пред колегите ми, които когато го чуят такова нещо за първ път и стоят втрещени, защото би трябвало след цялата тази тирада, която му дърпам, отсреща да почнат атомни бомби да му отстрелят, бреш. И той обаче казва, че ще се изкенза на определено място и така приключваме. И на мен ми е свободно, така да се каже. Да. Той се чувства не е прецакан, нали, защото все пак накрая напълнил, изтърсил е лайновоза и... Да. Всички добре, всички чувстват добре. Майко мило, това не знам точно. Ние с него имаме такъв начин на комуникация, че... Здравей. Звъни. Да. Звъни. Здравей, аз като... Звънам и той. Дигни. Yes. Това ще разбор. Спреш ли я брецаш? Аз казвам ми, чакам да кажеш ало, добър ден или нещо друго, нали? Подавам съгласни звуци такива. Я ми кажи, това, Тошко, между другото, в момента за мен и за тебе това е нормално. И хората като Хари, които са от нашия край, да, ни разбират. Но да. В момента, представи си за обикновен зрител, който е гледал тебе в при Мундьо, при Цанов и много други места, на които ти си... Ама там съм в професионална роля. Да, но си в професионална роля. И същото време... И същото време хора, които са гледали и мене, арени, концерти, в професионална роля. В един момент не виждат нас двамата, така е, какво прецеш, какво там такова? Там сонова романтичното парче, дето ходи червеното анцуче. Е, мога ти са! Покай Цуми си викат, мали, то много я обича тази дет пее за нея и сега гледай. Ни сега две деца. Това е най-голямата грешка в живота ми тогава по това време. Най-хубавото нещо, което може да се случи. Децата ли бе? Не, най-големата ми грешка, нали, тогава... Брат, изказвай за до край, брат. В такъв момент имаш усещането, че си най-черния на земята. Нали? Аз съм изневерил, хванат съм и създавам песен, която дед викаш ти... Да. Песен, дед викаш ти като... Знаеш, Слави така ми каза. Нали, как ти се обаждаш на кошмара и солиш, та ти олекне. И аз тогава, не знам защо, ми се стори, че най-много ще ми олекне, ако си призная в текст. Нали? И така просто да ми мине. Ама да си призная как си му реда. Не да се правиш хънман, ами честно да си кажеш и накрая се наречеш и себе си кялеш и да просто да си го кажеш как си е. Защото ние мъжете не е навика па да го правим. И викам, аз си го кажа, това беше същата вечер. Аз си го кажа, това е най-големата грешка в живота ми по това време. И викам да ми, и ми олекне. И отидех, направих го, записах го при Светли, поставя го на Лъчи, тогава бехме в една дискотека Illusion, викнах го отпред, викаме, ти пусна едно парче, поставя го на Лъчето и ми го лекна. Нали? Защото той ми е най-близкият приятел и това вече е финалната степен. Записваш, пускаш на тоа, на тоа, на тоа, на тоа, но на най-близкия като... И вече и Лъчето като го чу, я, че ми падна товар. Преживял си катарзис. Еми, не знам. Единственото, което не съм съгласен, че се въртиш по край Цу, можеш е маш гащи по край Златното пиле, ще еш да по-истинско. Златното пиле е там, дето живееме с Тошко в Бела Слатина, улица Сребрена, близо сме там до Златното пиле. Това беше, реших да го снимам клипа на център, аз съм се обаях на тогава на момчето, дето снима клипа на Стефан, му казах точно конкретно кои улици и кои сгради трябва да минеме, защото ние много обичахме с Яна да излизаме вечер и да ходим по този маршрут. И просто идеята на клипа беше да мина сега по този маршрут, но без нея. Това беше цялата концепция. И както иде, за песента да ти кажа. Това, тогава бех в най-големата си дупка в живота, викам е бил майката, всички, аз съм буклук и вече всички знаят. Нали, добре да си буклук и никой не знае. Обаче аз сам си признах и викам, буклук съм за мене, за нея и вече за всички останали. Ще го кажа на микрофона, не се чува, никога не си признаваш това. А ти си човека, дето са самопризнанията. Това нещо никога не си го признаваш. А значи убийства това аз се признават.
Да. Но това, са не само, това не се признава. При уния имаш наказателна отговорност. Тук също имаш. Каква е? Горе пред уния. Тя също е много голема, тази наказателна отговорност. Добре, ти пред него може да си признаеш. Да, разбирам какво ще кажеш. Но да ти кажа, какво стана? Защото ще ти кажа па нещо друго. Да, кажи. Не искам с това да е, че ти кажа да вкарам в някакви морални дилеми. Да. Но, тъй като преди много години стана така, че бех много млад, шашев и така нататък, имах две паралелни връзки. Аз не ангажира някакси, се чувствах. А, две паралелни връзки? Ми, да, бяла Слатина София. Е, пък какво, кое ще фана? Така, и в един момент обаче ставате ясно, че те... Абе, стана едно ПТП и аз в момент се свестявам след ПТП-то, нали, на леглото, отварям очи и гледам, те са тебе стрели на леглото. ПТП-то в леглото ли е станал? Не. Преди това аз с комоцио лежа си вкъщи, унесло ме и отварям очи и от двете страни гледам. Двете? Двете. Които... Не, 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 не. Само няма да забравя, затворих очи и си казах, Боже, дано да е сън и съм заспал пак и после... Инстинкто за самосъхранение! Събуждам се и питам се квартирата ми и викам, абе, струмиш, че сънувах нещо. Вика. Не беше сън. Пето продължава. Вика ми, какво вика, стоите се гледат на кръв и едната вика, вие каква сте му? Аз съм му приятел. Кажа ми, вие и аз съм му приятел. Кажи честно, че са вкарал този филм. Аз съм бил на 27-8 години. Луди млади години. Абе, какво погледна ги за спа пак? И после трябваше едната да каже истината, а другата да я излъжа. Как така? Зависи от това, коя искаш да остане с теб. И ти на кой каза истината? Не, смисъл, искам да кажа, на едната си казал истината, да, че е втората. А на другата, че тя е първата и ти нещо си забегнал, така? Не. Ами? Просто, че ми е приятелка, която и показа моето състояние, като разбрал, че съм има ПТП. Аха. Аха. Страшно ви това. Браво. Си ми е поисмен. Всъщност... Браво. Тогава говорих с един по-възрастен колега, който ми каза, тази, която искаш да останеш, тази я изложи. Я дай, повече обясня. А тази, която си склонен да загубиш, на тази и кажи истината. Да, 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 да. Аз не казвам, че това е правилно. Просто ти разказвам какво се е случило. Просто съвет, да. И всеки на младини прави глупости, които после, нали, хубавото е, като се върнеш зад времето, да си ядеш сметка и да не ги повтаряш. Да, така е. Да. А в професионалния живот, имало ли е такъв случай, в който някой убиец си дава сметка и после се реабилитира добре в обществото? Знаеш такъв човек? Ми, аз познавам доста... криминално проявение, които вече примерно излежали са някакви преседи си на вилни, се държат добре. Криминално проявение и ония дето щупил стълба. Аз говоря за убиец. Ми, чай, сега не мога сета, може и да има егати. Може да има егати. Нещо, не, това е съвсем друго отнемане на живот. Нещо, толкова много хора познавам, че почнах да забравям, когато съм се запознал с някой един път. Аз постоянно падам в ситуация, дето някой идва горе ми нещо и аз почвам да се мъча след откъде се познавам и как се казва. И аз така. И е някакъв фаз в това отношение. Да не говорим, че покрай медийните участия, нали, много хора почват да ме срещат, говорят ми някакви неща и си мислят, че ме познат, после оказва, че всъщност не ме познат, ами... Свойски, защото сте виждали, да. И те си дават сметка за това по-късно. Даже на едно HR събитие имах една комична ситуация, качвам, настанявам се то в Хаско HR събитието на Job Tiger и в асансьора някаква HR-ка явно. Здрасти, какво правиш? И аз си към, това се почна. И почвам. Добре съм, ти как си? Ох, аз скоро се върнах от мача. Викам, оп, ето и мен жокер бил. Майчесто, значи. Да. И тръгвам да събирам парченца от пъзила, за да сета откъде се познаваме и да не се чувствам нелепо. Защото вода ме лумен разговор. Който реално погледнато си мисля, че не познавам, пък той явно ме познава. А тя една така усмихната, една лъчезарна и ми говори някакви неща. Викам, баси, колко тъпо, ние се познаваме явно много отдавна. Да. И както и да е, излезохме от асансьора, аз си отидох в стаята, не можах да се сетя откъде я познавам и слизам после на вечерята, която е официалната. И тая пък на всичко отгоре седна също мене на масата. Викам, мейлио, майката, сега ще стане страшно тук. И почвам, някакви малумни разговори. Трябва разговори, да. Тя нещо, и както в момент ми говори, ма така е много хилена и жиздравна през цялото време. И така, абе ти знаеш, че май не се познаваме. Ох, олекнало ти е. Я само...
Ама ти, ако беше видял в знамето тогава. Аз, аз съм те гледал по телевизията, сега се сещам. Много ти благодаря, Краси, защото тя се казва Красимира, да, жива и здрава от Бургас. Викам, много ти благодаря, Краси. Вече бех разбрал името. Викам, направо ми се еба майката до момента. Добре, че се сети, че не се познаваме. Да, се чува, откъде се знам. Мале, знаеш, че и на мен ми се случва много често. Хора идват при мен и ми говорят много свойски. Заради това, защото те са ме гледали много пъти и смятат, че вече ме познават или смятат, че ние се познаваме по-скоро. А па ние не се познаваме, аз не съм ги виждал, те са някъде зад камерата, зад екраните и идват и тото как са децата и аз съм такъв фак. Фак, това е комшия, то го знам, обаче не го знам. Какво става, как е Криси, почват си имена, брат, и ти си такъв, не, това е някакъв приятел на жена ми. Но накрая се оказа, човека вика, оня ден те гледах там по това, аз казвам Петран, ти такъв, чакай бе брат, с това почни, нали да съм не чудо през цялото време, откъде те знам, откъде те познавам. Това е, все повече ще ти се случва, между другото. Просто, просто бъди честен. Не живеем в нормална държава, защото човек с моята работа, според мен, не е окей да бъде разпознаваема личност повече, отколкото някакъв артист, писател, художник, да, музикант. Ми, добре, ми ти защо приемаш ти интервюто? Ами, зависи от интервюто, понякога ги приемам, защото е важно да се каже истината. За случай, защото много често хората малко като овце са юрват на някъде и започват да пишат или да говорят неща, които не отговарят на истината. За съжаление, примерно системата на МВР никога не е имала адекватна медийна политика. Все още много хора имат фантазии във връзка с някакви случаи, че едва ли не са заметени, едва ли не някой друг изкупител на жертва, което са пълни глупости. А то не е така? Да. И много често съм се появявал, за да обясня точно за какво стана въпрос. Понякога съм се появявал и от гледна точка на това да се защити определена позиция, в която вярвам. Защото за мен това е важно. Не мога да отида и да защитавам позиция, в която не е вярвам. Mm-hmm. Така че било е по различни причини. А понякога отиваш, защото вече с някакви журналисти си изградил добри отношения и комуникация и искаш да им помогнеш. На тех им е важно някой да се появи, да каже адекватни неща, хората да го разберат и да вярват на тия неща. Защото по телевизора се показват страшно много идиоти. Точно. Обаче ние живеем в свят, все по все повече комуникацията минава през Фейсбук, Инстаграм, телевизия, еди какво си информацията. Ти занимава ли се с киберпрестъпления, но не парични? Защото според мен е днешно време, нещата, които да кажем Ален прави, те започват педофилията, тя започва като киберпрестъпление. И скоро време ще стане ясно с кои. Си ли се занимаваш? Да, и се занимава. Да, това влиза ли в киберпрестъпление? Кое? Ми, тя педофилията започва така, мога да не стигне до края. Ами в повечето случаи киберпрестъпление, защото зарибявката става в интернет. Според мен това трябва да поговорим. Защото децата по-често ще срещат такива хора в интернет, колкото на пясъчник, за който ти говориш, ако дойде някой за бомбони. Да, те вече са познали по игрите, дето ги играят онлайн. И там върват зарибявки. По игрите? Да. По такива игри... Как? Как? Мултиплеер. Мултиплеер игрите, да. Как зарибяват там хора? Ми така, имат комуникация, не играят заедно и почват в някакъв момент да скъсяват дистанция, лични разговори. Я да мислим, имаш еди кое си, нали си не си близки, ето аз ще снимам еди кое си да го видиш ти, а ми сега това, ако го видят вашите, какво ще стане? Така ли ги натискат? Ами то винаги е въпрос на много доста манипулации. Още повече при децата, така горе-долу между там 8 и 10-11 годишна възраст, е съвсем нормално да се появят интерес и се появява интерес по отношение на пола, на секса и така, и те много често го ползват това нещо. Все тая. Преживял съм го. Ти си спомняш, на мене ми пуснаха оная работа в интернет. Само, че... Това трети кажа, че мъжкият говорихме... атрибут, който най-много съм виждал. Да, да, няма значение. Ние тогава даже си говорихме с тебе, защото... че това нещо... Сега ще ти кажа, в момента, в който това стигна до мен, първата ми мисъл беше за Ани. Да. Какво ще преживее, като го види. Да, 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 да. Аз се обадих веднага, как да знаеш, това нещо се е случило в интернете, обикаля. Тя каза, спокойно, майче, не се притеснявай,
Това е... В смисъл, тя тогава помисли, нали, от гледната точка, че тя е, че ние сме популярни личности случаи и по принцип ние сме мишени на такива неща. Естествено. Да, и тя каза, нали, сега станало е, по принцип вие сте мишени на такива неща. Много интересно, че някои хора после мислиха, че е рекламен трик от твоя страна. Какъв рекламен трик е копале? Живота ми се разруши. Това беше ужасяващо. Аз си викам, добре, защо тогава никой не се... който беше избрал за снимка. Точно за ъгъл, е. Викам си, защо тогава... Защото знаех от тебе, че хората тогава търсат... Извинявам се предварително. Хумора ми е малко черен. На мене ли? Моля ти се. Не, да, за хората, които разбирам. Са свикнали да ме виждат по друг начин. Да, да. Да са наясно все пак. Тогава си говорихме с тебе, че айде аз... Аз съм популярен, да, дед, викаш, ти мога мине като пиар трик, мога мине като всичко. Ими, но това, ти тогава ми каза, това в момента се случва с децата. Са правили умишлено някакви такива скандали, за да станат популярни. Да, да, така. И аз тогава си викам, поне да беше умишлено, нали, за да... Ама обаче не, за да мога да преживея по-лесно. Обаче е трудно. И ти тогава ми каза, бяхме на среща на едно място и ти ми каза, проблем е, че това случва с децата. И каза, ти ще го преживееш. Да. Но при тях става не само травма за много години напред и няма и кой да им... Няма кой да каже, това е пиар. И ти да легнеш на някаква лавра. И тогава си викам, фак! Децата го правят това. Да. И потикнати от те такива гадове. Да. Защото са приятели, дайте сега, поне сме си близки, да се видим на работа. И после се почва, ми какво стане, ако приятели ти го видят? Ми какво стане, ако видят вашите... И едно дете, дори в най-калповото и несъстоятелно и нефункциониращо семейство, има панически ужас от това, че може да загуби, макар и иначе, нефункционалните отношения с родителите си. Да. И то в такъв момент е изключително удобно за манипулация. Да. И това е много гнусно. И ужасно. Нашия... И с такива хора... Наистина така. Може би педофилите и кофти полицаите са ми най-любимите обекти за работа. Кофти полицаи? Предателите. Е, да, ама кофти полицаи, ти знаеш, ти си бил там почти и си избрал да не си от тях. Значи тогава мога да го искам от всеки друг. Точно това ще я да кажа. Тогава сега разбираш ли някой път защо са го направили, а ако няма този довод... че са го направили, защото имат голем кредит. Винаги рационализацията е заради нещо, не знам какво си. Истината е, че... Да, така е, да. Както казваше дедо Йосиф Петров, лекал му пръс, председател на Великото народно събрание, поет слепия, белята с пари не е беля. Тя може да се поправи. Беля е когато умре човек, той не може да се върне. Какви бели правят полицаите? Всеки днеска ходи да коментирам някакъв бопаджи, дето съм шмукал с амфетамини и го фанали. Подкупни ли са българските полицаи? Ми явно, да. Кой е по-виновен? Всички са виновни. Аз, нали, понеже имаме проблем с намирането на читави мъже криминални психолози, както съм ти казал и съм ти се оплаквал, в днешно време моите мъже приема, че за да си мъж и да имаш мъжко присъствие, трябва да си прост и арогантен. И то в най-малък случай, те са прости и арогантни. И аз, нали, в началото се бунтувах, после аз наистина не правя пропаганда политическа, но ние все пак имаме министър-председател, дето 12 години се държаше просташки и арогантно. Обидно с някакви хора, нали са журналисти, дали са други политици. Той се държеше по този начин. Реално погледнато имаш такъв човек, хората се учим като подражаваме. Това не е по-лесното и по-удобното. Когато имаш такъв пример, ти малко или много се стремиш да приличаш на него, защото той е успял човек, ти искаш също да си успял, съответно копираш това поведение. Еми министър-председател, ви трябвало да бъде някакъв... Така че не може да се сърдиме, че това е така. Това са 12 години, това е едно поколение, две даже. Реално погледнато. Така захранвано. Да не говорим, че пък на по 25 години са тотално неориентирани или феминизирани, което също за нашата работа не е окей. Феминизирането или неориентираното? И двете.
Защото не мога на 25 години да разчиташ на майка си и на баща си, да живееш при тях и да не поемеш отговорност за себе си, за живота си. В криминалната психология поемеш отговорност понякога ежедневно. За да мога да поемеш отговорност за другите хора и за тяхната съдба, ти трябва да можеш отговорност за себе си. Почваш оттам, поне. Да. Както хората, които извършват тежки престъпления насилствени, никога не им е за пръв път това. Винаги имат предистория на насилие. Хората, които правят грабежи, преди това са почнали с кражби, дребни и така нататък. Сещам се един всяка случай. Всяка една работа, така да се каже, да, си има развитие и градация. Сещам се за един случай, в който ти участваше, в който нямаше предишно криминално минало. Случая с жената от Перник, който мъжът я беше убил, нарязал. Криминално я... минало не означава непременно да имаш регистрации. Аха, разбрах. Може да не са те хванали. Естествено. Но, но пред теб си признават такова криминално минало. Така ли? Неща, които, за които не са хванати. Да. Спомняш си го ясно този случай за жената в Перник. Той мисля, че я беше удушил, после я сложил в някакъв куфар уж с книги, я бяха хвърлили с баща и... Не, той не е уж с книги, а всъщност с куфара са пренасили книги уж. И книги. Всъщност са пренасили нея, да. Пренасили са нея. Да, ама в този случай може би... Това ужасен случай. Не приключи делото, където все пак сме констатирани като експерти. Не трябва да влизаме в подробности. Този случай не е приключил. Еми не е приключил. Той бащата няма, направи самопризнание. Няма осъдителна присъда. Това беше отдавна, бе, човек. На 14 ноември. На 13 ноември се случиха нещата, защото ми беше рожден ден тогава. Happy birthday! Аз така си посрещнах рождения ден. 49-ти. Защо беше убита тази жена? От ревност. От ревност? Какво става, бе, брат? Ти хора... Как мога да... Добре, бе, моля, прецениш такъв мъж. Знаеш колко много млади момичета в момента си хващат 25 годишни, тя на 17, хващат си 25 годишен келеш с супра, айде, няма значение колата, но с някаква такава колица, ето обикаля по края училищата, хваща го, защото видиш и ти, той е мъж, за разлика от нейните тъпи съученици. И 90% от случаите този е мега ревнив говнил, който е потенциален такъв, как това дете да разбере, че айде, то не е от интернет, айде, то не е педофил, айде, то не е от всичките ти неща, за които говорим с тебе. Но тя много харесва. Той е малко по-голям, зрял мъж на 25, живее с майка си, Льохман насран. И тя тръгва с него. Това момиче често е ревнувано, не мога да говоря за биене, често е ревнувано много. Този човек за мен е потенциален такъв. Ми, ако има много патологична ревност, да. Често са такива, бе. Често са такива. Моите ученички имаха такива гаджета, когато ние бяхме на по 17. Те имаха гаджета на по 25, който той беше мега ревнив. Защо жените искат такива мъже? Ами искат ли ги изобщо? Какво става? Точно такива мъже, но ама... В един момент просто не се усещат как в една такава връзка нещата почват да излизат извън нормалното. А те не са имали връзки. Те не са имали връзки. Те откъде знаят? Директно скачат на такъв. И не си наясно какви са техните емоционални обвързаности в случая. Не съм, да. Има голяма част от тези мъже, за които говориш. Те са добри манипулатори. Mm-hmm. И реално погледнато всичко могат да го облекат за това, че видиш и момичето е виновно, иначе те не биха били такива, биха били прекрасни. Те са и такива в началото, когато ги зарибяват и след това да ни... Това създава в жертвите усещането, че едва ли не той е прекрасен, но става лош, защото те не се държат адекватно. А, така е грешката в тях. И почва робията, така да се каже, и почва обсебването, и почва лишаването от комуникация с други хора. И така. Много ме е страх, аз имам дъщеричка, много ме е страх след години да не попадне на... Да не бъде на 17 и да си фане батко на 23, за който аз да не знам. И това зависи от тебе. Но това ще я кажа. Но имам едно единствено доверие, че това зависи от мене, от моето възпитание, от мен и жена ми. Но моите съученички, за които зная, те са от добри семейства. От наистина стабилни, хубави, добри семейства. Какво разбираш? И въпреки това, еми не знам сега, в моята глава тия хора там бяха... Да знаеш, че хората... Не знам какво е било вътре в семействата. Да, израстваме в идеални семейства, имат големи проблеми.
По нашия край има един лав, който много така важи. И то е с чуждите драк вкъщи враг. Да. Така че доброто семейство не е ясно колко е добро и за какво става въпрос. Психическото насилие, така да кажем, психологичното насилие, може да е много по-тежко и по-травмиращо от това един път да му удариш два шамара на детето. Много мраза да се чувствам, че няма правилна посока. Има хипотетично малко по-добра. Им чуш, че е време за избори. Като стане време за избори, така се чувствам. И в момента нещата, които говорим с теб относно децата и възпитанието, израстването и срещането на такива хора, се чувствам, че няма верен път. Има хипотетично малко по-добър. Но всеки е... Гледай се. Всеки е... Не е точно възможна жертвата. И направо, значи, така се чувствам. Който, казвам, че не е така. Всеки път, в който всъщност ти изграждаш стабилни и доверителни отношения с това дете, и то може спокойно да ти споделя, без да го е страх, че получи санкция, че ще получи неодобрение, това означава, че се справя добре. И нещата са под контрол. Когато най-си уморен, когато най-не ти се занимава, когато ти е писано на... Ага. Ние казахме толкова неща, че на дедовия... Да. Е тогава трябва да намериш 15 минути да ти разкажат дори страшна тъпота и да е много досадна. Но да си там. Да си ти човек. Ти трябва да работиш и с родители, не само... Да усещат... Еми аз отдавна спрях с терапевтичната работа, защото отново си пречи с криминалната психология, много отдавна, тъй като са две взаимно изключващи се роли. Колкото в терапията си подкрепяш, съпровождаш, огледален и каквото засетиш, толкова в криминалната психология може да си притискаш на моменти манипулативен, защото за да го накараш този човек да ти се довери понякога, все пак имаш елементи на манипулация за това нещо. И това са неща, които много си пречат едно на друго. А идвало ли ти е? Един човек идва, той е обвиняем за нещо, което е много гнусно и брутално. И до сега доказателствата казват, че това е човек. Случва ли ти е да искаш да го убиеш по време на този разговор? Обаче да си огледален, за да може той да направи самопризнание. Трябва ли да срещна отсреща? Да срещна отсреща подобен, себе подобен. Ми, виж сега, за да се стигне до... Какво градиш доверието? Това е. Самопризнанието само по себе си не ти е самоцел. Така. Не е достатъчно човек да каже, аз го направих и да приключите. Той трябва да ти даде факти и обстоятелства, с които да може да се разреши престъплението. Понякога за това нещо ти трябва да влезеш в друга роля, колкото и съществото ти отвътре да крещи. Точно това те питам. Е, това ми е любопитно. Защото аз винаги в такъв случай на студенти давам един пример. Преди години работихме с един, може би, първи официално регистриран. Сега не знам дали е първи, но поне така си мисля, че беше официално регистриран случай на некрофил. Офа! Некрофил, за хора, които не знаят. Това е човек, който обича да прави и иска да прави секс с мъртви. С телата на мъртви хора. Така. Този човек, тъй като беше в определено имаше елемент на умствени станалство, определено имаше и момент на някаква диагноза, така да го кажем. Това е ужасяваща. Психиатрична така симптоматика, клинична. И с него не можеше да се прави полиграфско изследване, не можеше нещо друго, кой знае какво. С него можеше само да се скачиш на тема, която му е много близка. Каква беше тази тема? Мастурбация. За да може всъщност да го да получи от него истината. И той след като така положи усилия да се похвали достатъчно за това колко е потентен, идва един момент, в който ти му забиваш въпроса, абе, ти при това положение ти ли я пръсна тая еди къде си? При който той лунва и ти каза, час и половина съм правил секс с нея, тя направо се изпоти. Нали сега колко трябва да е луд, за да приемеш, че труп може да се изпоти. Да. Но така. И в този момент, но той е лустрото, в този момент ти си в теб вътре са съчетани погнуса, отвращения, гняв, защото това е оскверняване на едно случай, мало момиче, което просто е починало поради нелепи обстоятелства и някой на сутринта всъщност родителите му го виждат извадено от гроба и това се е случило. По нашия край
И... В нашия край. Да. Чуден край. И... Ей, детството при нас, ти казвам, че е казарма. Да. Детство, там и... е равно на казарма. И реално погледнато, при това положение, освен това този човек е доста социално занемарен, хигиенно и както поискаш, дори е така да седиш на такова разстояние с него, да си говориш, ти текат сълзи от очите, защото ти люти от миризма и всичко останало. Но това трябва да се пребориш с него и, и да си свършиш работата. След такъв случай се прибираш и може да се къпеш часове наред, защото то ти се набило всичко в носа. Да, да, да. И да може да измиеш всичко от себе си. Ма то път това е най-малкият проблем. То е психическият проблем, че си ма не, то такъв... това набиване в носа по-скоро психи, защото няма как ти стои толкова дълго време там. Да, ти вече да. Влизаш в филм. И това са много тежки моменти за преживяване, защото всъщност, между другото, един от механизмите за справяне с тия неща е, когато ги разказваме. Нали? Да. Да излиза от тебе. Защото всяка една емоция, негативна, колкото повече я разказваш, както и за нещата, за които одеве си казахме, че сигурно на зрителите ще им е нелепо, защото се смеем, обаче колкото повече разказваш, ти всеки път я преживяваш. И след като я преживяваш, интензитета й намалява. И това е добър начин за вентилация. Ако някой дойде в нашия екип след някакви такива тежки случаи да ни слуша какво и как си говорим, ще каже, тия са някакви пълни изроди. Но ние сме здрави хора. Да. И трябва да се грижим за здравето си. И това е начин, начин да се един вентилира това напрежение и този стрес, защото това е напрежение и стрес. Това е, дето хората кажат, че за да работиш тази работа, трябва да си малко луд. Освен това, че не, я вършиш. Не, трябва да си много нормален, но да намериш начин как да се чистиш от това. Начинът, по който се чистиш, mm-hmm, за повечето хора не е нормален, защото те просто не могат да го приемат, но те не могат и да я работят тая работа. Това е тънката разлика. Е, ти вярваш ли си? За кое? А, дали си вярваш? Да. Определено да. Просто имам проблем с църквите до известна степен. С сградата им впредете. Сградите, църквата, институция и прочее. Проблема ми е по-скоро с някои попове, тъй като съм ги работил през годините. Как си ги работил? За определени неща. И не, ох, това са троянските... Не мога да приема, че тези хора са ми проводника към Господ, така се каже. Защо така се случва? Затова обикновено хода в много малко църкви, където знам, че отеца е читав, че не е крадлив, защото много тех са много крадливи. Много крадливи. И се чувствам добре и спокойно. Едната от тия църкви е Белослатинската. Да, нашата църква. Да. Знаеш ли какво са? Отец Тодор се грижи добре за църквата и е наистина много чакъв човек. Мислех си след случая с... Тук има момче от Троян, мисля, че да е там. Случая с... Ако не бъркам случая. Троянския манастир, дед господарите ги изловиха, че са някакви педеруги там, събрани. След този случай, всеки път като трябва да... Аз обичам на някои празниците да ходя на църква. Винаги като... По принцип правих така. Като видях отец, дори на пътя, му целах ръка. Ам отче, сега се замислям много. Защото не знаеш какво да правя преди това ли? И честно ти кажа, не го правя. Да, не го правя. Гледай сега да ти кажа нещо. От тогава не съм го правил, заради този случай. Но знаеш ли какво ми е оправданието на мене? Че тия хора са в църквата, но някои казват, това са ни проводниците, айде, проводници към Господ. Не, но тия хора служители на Господ. Аз съм ги отписал. Тия са служители на църквата. На църквата като институция. Това за мен е, тия хора не са служители на Господ. Това е заминало след, важно след е този случай. Да знаеш и да не забравяш, че едно да, от първите е неща, които се случваха в България, когато започна така наречения преход и демокрация, и то на чужди служби, и то на някои уж приятелски държави, както тогава се мислеше, те се постараха да в кредовете на църквата да влезат колкото се може повече такива хора. Защото един народ, ако му разрушиш вярата, и ако го дистанцираш от вярата, става много лесен за манипулация. Това е последния и първият устой е това. Религия. Да. И аз в момента съм гневен на българската църква, защото вместо тя да си върши работа, която е необходимо да прави, позволява на всеки мисионери от арабски държави да обикалят по села и паланки, да заребяват хора, позволява на английски педофили да се живеят като евангелистки пастори и да, да правят каквото искат с ромчетата от съответната махала, защото просто им взимат обувки.
Българската църква за мен до голяма степен е абдикирала от ролята си, която трябва да изпълнява. И се превърнали на много места в печалбари. В какви случаи си бил с тия, с попове, да викаш? А в най-различни. Не знам как правя попове или попове, не знам как правя. В най-различни. Какво означава най-различни? Краднали са дъвки хуба-буба от магазина? Не. Едва ли сте занимавали с това? Ти знам да ли знаеш, тя е освободена от данъци и такива неща. Тя си държава на държавата. Да. Там реално погледнете отчетността за това колко свещи са продадени и какви дарения има, никой не. Се разчита се на добрата воля. Има много отци, които имат добра воля, но да. Има и отци, които не са с толкова добра воля. Те стигат до вас такива хора? До как? Сигнал? Какво? За заявка. Да, разкажи ми, един случай ми разкажи. Ми не мога точно подробности, мога само да ти разкажа. Отгоре-отгоре, какахме, че няма да правим... Мога само да ти разкажа, когато 2002 година папата беше в България, с колегите ми от института... Това е Йоан Павел. Това, да, с колегите ми от института отговаряхме за различни неща, в зависимост от това къде ще ходи. Тук в София, в Рилския манастир, някъде в Раковски, или не си помня къде... Не, Раковски, може би... Първомай или нещо такова, там където има по-голяма католическа общност. Да. И съответно всеки беше разпределен да отговаря за някъде и аз с колеги отговарях за Рилския манастир. Да. Защото по това време в Рилския манастир, сега доколкото си помня, минаха 20 години, може и да се бъркам нещо, ще ме прощават ако греша, имаше 6 монаха. Един беше алкохолик, един беше хомосексуалист, един беше мюсюлманин, приел християнството. Един шизофреник. И с тия комуни, бе, брат. И още, и не си спомням точно какви беха, но горе-долу така. И реално погледнато, от наша гледна точка, всеки един може поради някаква причина да бъде проблем. Нали, все пак идва Свети Отец тогава и всичко да. Трябва да... Точно и аз, когато се запознах още изначално с фактическата обстановка, направо бех втрещен, нали, защото Рилския манастир е света обител за всички. Не си го представяш. Другият въпрос е, че ако отидеш в Рилския манастир, аз не намирам в момента, той ми е едно търговско дружество, да, той няма нищо свято в него, реално погледнато, по начина по който се организират нещата, но друга тема. Боба е хубав. Ами, аз харесвам да ходя на манастири, дето не са толкова търговски ориентирани. Там се чувствам по-добре. Рилския манастир е много хубаво място, много свято място. Ние говорим за хората вътре. Да сме наясно с това. Да. Защото аз и ти знаем какво означава Рилския манастир и колко свято място е. Така че това с поповете малко ми е болна тема, защото вместо да си върши работата, занимават с глупости. И сега се нарича да ни е жив и здрав патриарх, колкото се може по дълго време. Имаше някакъв тук случай скоро с него, но да. Да, ама ще видиш какво чудо ще е, като трябва да се избира следващия патриарх. Само ще гледаш сир. Познаваш ли някой от тия, които са деца прииждащите? Ми те, доколкото знам и към момента се занимават единствено и само с това да се оскверняват един друг за това, кой не е подходящ за това, което им предстои да стане. Това е политика. Бада, тия са в парламент. Много пари. Това е един голям грях на бате Бойко за мен. Как? Той тотално ги напазарува поповете за тия 12 години. Тотално. С какво? И ги превърна. Е, как с какво? С пари за църквите, за възстановяване, за кражби и така нататък. И той една немалка част от тях си ги превърна в почти придворни отци. Гласува ли сега? Да. А за теб? Не, аз не участвах в нашата партия, ма послушаха да не участваме. Аз много настоявах още на ноемврийските миналата година, тъй като беше ясно, че това ще бъдат много гнусни и кални простоти. Ние се дистанцирахме и решихме сега да не участваме. Коя партия сте? Републиканци за България. Защото тук, не знам, Ицо Хазарта ми беше на гости. Гледал ли си Ицо Хазарта? Какво мислиш за него? Ми, като музикант го уважавам страшно много. Като политик? Като политик, аз не съм толкова запознат с политическата му кариера. Той, нали, там покрай някакъв среден пръст, доколкото знам, се прочуха малко нещата. Аз честно да ви кажа. Проблема беше, че беше на празник, ако питаш мен. Ми, от поведението на останалите. Всъщност Ицо Хазарта ми остава впечатление, за читаво момче, което е реагирало по начин, по който вече на човек му писнало до гуша. Преодолява. Така че аз не намирам
В смисъл, виж, значи не мога да хулиме хазарта, защото е показал среден пръст вътре в пленарна зала, при положение, че тия вътре се дърпат, бият се, именно, правят всеки простоти и така нататък. Знаеш какво ми каза той? Във всяка партия има много читави. Има някой, о, така, не да, много, не много, каза, във всяка партия има читави. Но, защото все пак партията трябвало да съществува по някакъв начин. И за това нещо има нужда от читави. Нали? Защото в крайна сметка то не мога само баклук, трябва и нещо читаво да върти колелата. Нали? Така, в партиите има читави хора. В другите партии. То е в трите пъта, кое ще там. Пием, пием, пушим. А? Да, ПП. Да, ПП. Защото той преди имаше едно пием, пием, пушим, 3-1. И аз викам... Да. И кое? Дъмаджани сушим, пием, пием, пушим, пъп, пъп. Едно време имах един психопатен директор, който... от трите пъта сега на 4 пъта. Пъп, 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 пъп. Те, що му не казах? Трябваше като трябваш. Имах един много психопатен директор преди много години в Института психология, който често го поздравях точно с тази песен «Нещастник седи дома, чети шок». Каже ми Шобелите, бе ми шок, просто защото той беше поръчал едни писания във вестник Шок тогава, този директор, и ние поради тази причина го поздравяхме с тази песен. Директора? Да. Е, директоре, седи дома, чети шок. Ицо направи много лафове за тази работа. Да, така е. Много лафове за тази работа. Между другото, много, много искам да говорим за случаите, обаче, пак така, страх ме е да не направим наръчник. Не, бе, аз няма да кажа нещо, което не някой е да се научи, но ако трябва да говорим с истинските им имена, голяма част от публиката няма да мога да разбере. Да. Ще реши, че сме простаци, ще реши, че сме някакви кретени, без такива безсърдечни същества. Да. Ние с тия, които занимаваме с криминална психология, занимаваме с голяма гнус. Разбираш ли? Ако трябва тази гнус да я обясниш с истинските имена, хората ще бъдат втрещени. И аз, когато не съм, както сега при теб, за да си говорим айляшки, така да се каже, да, а трябва да ги обяснявам в национален ефир, аз много добре си давам сметка каква е аудиторията, да, и не мога всичко така да го кажа. Да, нищо, че е доста по-малка от сега. Но да. Не, но има деца. Има деца. И той тук има. Затова някой път ме пък ми се иска да говорим как децата да се предпазват от това. Защото не знам защо детето е загубило... Децата не могат да се предпазват, ако родителите не си свършат работа. Е, да, ма детето е загубило вяра. Родителите в днешно време са склонни да си прехвърлят отговорности на учителите, а не е така и не е правилно. И на рапарите. Казвайки, че ние ги учим на лоши работи. И има рапари, които парчетата им са, за мен си били винаги жива чалка. Да, това е друга тема. Но искам да кажа, че прехвърлянето на отговорността ме ме вбесява. Прехвърлят отговорността върху чалгата. Защото ти правиш парчета. Ама чалгата не е министерство, копале. Ама ти правиш парчета, ама не славиш мутрите и курвите в тях, нали? Кое? Правиш парчета, ама не славиш мутрите и курвите в тях. Имаш рапъри, които... Не. Точно, но така. Но има такива, които го правят. Именно. Равно погледно сега, извиняй, как да го уважаваш? Какво ми дава това парче на мен? Да, бе, ама това го мислиш ти. И да, а детето не. Детето казва, той е Монтана, е бати якото, как стреля отгоре и се натупал бате и стреля по лошите, понеже той е добрия. За сина ми съм се погрижил, той определено харесва AC/DC, харесва Wasp, харесва Металика, харесва още, даже точно той му отваря някакви групи, дето аз не ги знам. Тия наркомани, например, са добри. Щерката ми, доведената ми дъщеря. Това не са лоши наркомани. Музиката, тази музика не учи хората да взимат наркотици. Да, бе, просто трябва да си направи ясен път на етап. И в същото сега в положение, сега полека-лека се опитвам с доведената ми дъщеря да работя в тая насок. Аз съм израсвал в край, където сръбската музика, знаеш, е издигната в култ. Аз съм в същия край, да. Лепа Брена, Цеца Величкович, Оркестър Сладки Грех, Шабан, Мирослав Илич, Мухарем Сербезовски, като чудо. И сега Хари, като мата, Хари, страх ме да те волим. Да, да порасне, според мен си не мой, нали? Mm-hmm. Даже когато сина ми го изписаха от родилното, си поръчах на цигански оркестър отвън да ми свира тази песен. Сине мой. И той сега на 15.92, значи може би не трябваше с тази песен. Той е много израз. Да. И реално погледнато, музикалната култура е нещо много важно, защото музиката е бати посланието. Освен това, има ноти, които пипат едни неща, има ноти, които пипат други неща. И примитивното в никакъв случай не толерирам да бъде докосвано.
Но това е най-близкото до. А па вие случай бързо... правите яки парчета. Са? Благодарим ти. Благодаря. Нещото сте си някак си... Наши хора. Мои хора. Ами, просто е така. А, но тези, но ти да кажа, да пипат примитивното, и да те знаеш, са най-бързо. Доведната ми дъщеря вече е категорична, че да харесва повече от дри, Криско. Криско, внимавай. Обърках се. Добре. Едно на ново. Останаха 7 милиона. Тоше, много ти благодаря, че ми беше на гости и си поговорихме така хубаво. И си изкарахме... Аз изкарах приятно, изпълнено с много стрес. Нещо, това е странно. Но някои неща, които ги казал, определено ме стресираха и мен и всички останали. Като правим камерите, ще те профилактирам. Добре. Но това е, това е част от твоята работа и често ти казвам с ръка на сърцето. Аз не мога да се доближа до доживяванията, които носиш в душата ти. Това можеш, е... ако направиш песен така. Айде, стига. Жокера, нали, не направил. Ти ма, трябва да ми разкажеш. Аз не знам нищо за криминалната психология. Е, сега вече знам. Айде, лъчи, пишеш ли? Пиши, пиши. Сега съм правил парче, тичат някакви козички. Да. Точно така. Жика ми е кон, не е кобила. Е, да. Работата ти откровенно е плашеща. Животът ти определено не е спокоен. Нищо, че може би точно това е. Ти изглеждаш точно така и тая работа, да ти кажеш, че правите в момента интервюто за нея, тя определено не е за всеки. Ама ако има работа, която не е за всеки, това е тя. И ти свалям шапка за това, че след цялото това време си останал нормален, защото си представям, че има огромна възможност някой да не остане нормален след това, но ти си останал. И най-вече за това, че си намерил начин да викаш ти, да се вентилираш в едно в една капсула, за да не изглеждаш странен за останалите. Благодаря ти, че днес ни показа малко от тази вентилация и сигурно ще изглеждаш и ти, и аз странен за другите. Но съм ти благодарен, защото се докоснахме и до тази час. В медиите винаги си давал хората да се докоснат до тежката, до този страх. Но до вентилацията не. Колкото и тя просташка да изглежда за някой, благодаря ти, че го направи тук пред нас и пред скромната ни публика, деца е събрала. Благодаря ти за хубавото пиене. Мога ли да благодаря аз за някакви неща? Можеш, разбира се, веташ. Батони, айде, че ние сме безсладници. Мерси, батони. По-добре е Чичо Тошко. Чичо, добре ми така ми викаш. Ще те прибя. Не, Чичо Тошко. Нема, батони, добре. И аз, понеже искам да благодаря няколко човека, много важни в моя живот, естествено, пък никога някак си до сега не ми се отдавал възможност да го направя. Целият съм слух. Първо искам да благодаря на майка ми и на баща ми. Да. За това, че имат основен принос да съм това, което съм. И да запазвам човешкото в себе си. На бабите и на дядовците ми, защото те са дядовци, моите дядовци са моя светъл пример. И много често, когато съм се формирал като личност, това ми е помагало да постъпвам правилно. Благодарен съм на първата ми жена за това, че ми даде такъв син. Благодарен съм на втората ми жена за това, че с мен има търпи такъв какъвто съм, защото аз хич не съм лесен. И че когато ми е най-тежко, успева да запее и да ме разтуши. Как пее народни песни, просто. Ръчка ми е много да участва в Гостът на България, ама я срам. А пее страшно. И... Благодарен съм на приятелите ми, тия най-близките, дето са ми приятели вече. Та година ставам на 50. Значи, те са от детската градина, смета и това са над 40 години. И на колегите в екипа ми, защото аз доста често съм ужасен, особено когато ми изпуши главата заради хилядите дини, които носа под мишниците на гърба си. На бившите ми колеги от института, особено на част от тях, които ми помогнаха да се формирам като експерт. На децата, които вкъщи, които колкото и да ме ядосат понякога, всъщност са ми абсолютно светла лъч и надежда. И на тебе, че му покани. На
нещо, не знам дали не пропускам някой. Имам още много хора, на които им да благодаря за отделни неща, но най-кардинално като цяло са тия, за които казах. На колегите ми в университета в Благоевград, защото ми влизат в положение, което изпуша и нещо не мога да свърша овреме. Тук наскоро преживях нещо много тежко. Умря ми човек в ръцете. И беше много мъчително. Боже, повече доста време. Даже не бих казал, че още съм се досъвзела, но нали, когато се сблъскаш със смъртта, така съвсем от първо лице и видиш ония момент, когато душата излиза от тялото. Знаеш ли какво става тялото, когато излезе душата? Става като празна къща. Излъчването се променя. И ако положиш усилия заедно с още един куп хора, 30-40 минути и повече да го реанимираш, пък накрая той умре човека, защото се показва, че е получил толкова масивен инфаркт, че де-факто му се е взривило сърцето. А преди това сте поздравили ти заедно с него, танцувате двамата на Can't Let You Go на Rainbow и той е просто с трополив в момент. Тежичко е. Та съм благодарен на Господ за това, че независимо от това колко ми било трудно, някакси определено сметам, че съм късметлия и че се грижи за мен. И продължавам да се боря с някакви неща в себе си, защото той в нашата работа, па и всяка друга, много е важно да се оправиш с твоите демони. Демоните, едни да ги приемеш и да ги прегърнеш, други да ги преодолееш, а трети просто да не им обръщаш внимание, за да не ви оказват влияние на живота. Така че сигурно пропускам някой, ама да. Аз съм Тото, вие гледахте при Тото, на гости беше Батле Тони! Батони, на здраве, на здраве и додоле. Днеска ще пада човек, ако ще, яла съм. Айде.